26 глава. Най-обикновен карнавал, въртележки, захарен памук, все същите втръснали примамки, измъкващи долари от баламите. Лекцията по сексология се съобразяваше с преобладаващото местно мнение за теорията на Дарвин, танцорките се разсъбличаха, доколкото местните закони позволяваха, безстрашният Фентън правеше своя смъртоносен скок в миниатюрния басейн от главозамайваща височина. Липсваше сценичен телепат, но за това пък имаха магьосник. Нямаха брадата дама, но разполагаха с полумъж положена. Вместо гълтач на саби имаше огнедишащ факир, а на мястото на татуирания от глава до пети бабаир беше жена, която освен това укротяваше змии и във върховния миг се появяваше абсолютно гола. Покрита само с екзотични картини. И всеки балама, открил неизползван квадратен сантиметър от шията и надолу, щеше да получи за награда 20 долара. Никой не взе наградата. Госпожа Пайвонски позираше абсолютно гола. И увита в 4-метрова боа удушвач на име Медената кифличка, толкова майсторски, че нито един местен проповедник не намери за какво да се заяде. От предпазливост, пак заради боата стоеше по средата на ограден с брезент квадрат, където пълзяха десетина кобри. Пък и осветлението не го биваше много. Но рекламите за госпожа Пайвонски бяха съвсем честни. До самата си смърт нейният съпруг работеше в своето студио за татуировки в Сан-Педро. Когато настъпваше оскъдица от клиенти, занимаваха се един с друг. И след време просто нямаше къде да бъдат нанесени нови картини по тялото й. Тя се гордееше, че е най-украсената жена в света, произведение на най-великия художник, собственото й убеждение за нейния покоен съпруг. Душата на Патриша Пайвонски не се опетняваше от всекидневното общуване с измамници и грешници. Тя и съпругът й бяха посветени във вярата лично от Фостери, където и да я отнасяше карнавалът, не пропускаше служба в най-близката църква на новото откровение. Без притеснение би се отървала от всякакви уловки в представлението, защото се смяташе за творба на религиозното изкуство, по-възвишена от катедрала. Когато тя и Джордж прозряха светлината, на кожата й все още имаше недокоснат половин квадратен метър. Преди смъртта си съпругът й успя да изобрази живота на Фостер от люлката, над която се надвесваха ангели, до славния миг, когато духовният им наставник зае подобаващото си място в небесата. За жалост, госпожа Пайвонски трябваше да покрива голяма част точно от тази величествена история. Но можеше да я показва на закрити щастливи срещи, ако пастирът пожелаеше почти винаги. Патриша нямаше проповедническа дарба, нито гласна певица. Тя беше живо свидетелство на светлината. Нейният номер беше предпоследен. Имаше време да се облече и да се шмугне в дъното на сцената, за да гледа магьосника. Доктор Аполон раздаваше стоманени обръчи и подканваше публиката да се убеди, че са плътни и здрави. После караше неколци на зрители да наложат обръчите един върху друг, чукваше ги с магическата си пръчка и правеше верига. Оставяше пръчката да виси във въздуха, вземаше купа с яйца от асистентката си и започваше да жонглира с 6-7 от тях. Това изпълнение не привличаше много погледи, повечето мъже зяпаха асистентката. Беше по-облечена от младите дами в танцовото шоу. Но никой не се съмняваше, че едва ли има татуировки по себе си. Баламите почти не забелязваха как 6-те яйца стават 5, после 4. 3, 2. Накрая доктор Аполон подхвърляше само едно яйце. Той промърмори. Напоследък кокошките май не снасят много и запрати последното яйце в публиката. Обърна се, без публиката да забележи, че никой не бе изцапан. А доктор Аполон извика едно момче на сцената. Синко, знам аз какво си мислиш. Не вярваш, че съм истински магьосник. Ето ти $1 за това. Подаде банкнота на хлапето, но тя изчезна. Я, какво стана? Имаш още един шанс. Хвана ли я? Добре, а сега да те няма. Отдавна трябваше да си заспал. Хлапето избяга, стиснало банкнотата в ръчичка. Магьосникът се смръщи съсредоточено. Мадам Мерлин, сега какво да правим? Асистентката му прошепна нещо и той заклати глава. Нима. Пред толкова хора? Тя пак му прошушна още нещо. Доктор Аполон въздъхна. Приятели, мадам Мерлин иска да си легне. Някой от господата има ли желание да й помогне? Примигна очудено. О, твърде много сте. Кои са служили в армията? Пак останаха доста доброволци. Магьосникът избра двама. Ей, там има една армейска койка, вдигнете покривалото и я сложете по средата.
Мадам Мерлин, обърнете се към мен, моля. Той плавно размаха ръце във въздуха. Спете. Спете. Вие вече спите. Господа, щом вече я оправихте леглото, защо не я сложите в него? Внимателно. В дървеното като труп момиче бе сложено на койката. Благодаря ви, господа. Доктор Аполон взе пръчката и я насочи към дъното на сцената. От купчината предмети се отдели чершаф и се понесе към него. Завийте я с това. Лицето също, не бива да зяпаме една дама, докато спи. Благодаря. А сега бихте ли слезли? Чудесно. Мадам Мерлин, чувате ли ме? Да, доктор Аполон. Спеше ви се и тялото ви бе натежало. Сега се усещате по-лека. Лежите върху облаци. Реете се. Покритото с чершав тяло се издигна 30 сантиметра над койката. Опа! Не ставайте прекалено лека, ще отлетите. Някакво момче обясняваше шепнешком. Като я завиха, тя се скри през таен люк. Онова там е оттел. Като дръпне чершафа, ще се сгъне и няма да се вижда. Всеки може да го направи. Магьосникът се престори, че не го чува. По-високо, мадам Мерлин. Още по-високо. Стига. Сега тялото висеше 2 метра над сцената. Момчето упорстваше. Ей там, дето чершафът виси, има железен прът. Доктор Аполон помоли доброволците да преместят койката. Тя няма нужда от легло, защото спи в облаците. Заслуша се. По-силно, моля. Аха, тя не иска и чершафа. Ей сега ще сгънете ота. Магьосникът дръпна с рязко движение чершафа и пак никой не забеляза, че белият правоъгълник просто изчезна. Зяпаха мадам Мерлин, заспала 2 метра над сцената. Едно приятелче попита познавача на фокусите. Къде е тоя железен прът, бе? Той те кара да не гледаш натам. Нарочно са насочили прожекторите да ни заслепяват. Достатъчно, прекрасна принцесо, каза доктор Аполон. Дайте ми ръка. Събудете се. Изправи младата жена и помогна да стъпи на сцената. Видя ли къде стъпи, а? Там се прибира оня прът. Хлапето добави доволно, ефтин трик. А магьосникът продължаваше. Сега, приятели, бъдете любезни да изслушате нашия многоуважаван учен, професор Тимошенко. Скоро хората от карнавала започнаха да си прибират нещата. На другата сутрин щяха да се качат на влака. Конференция управител собственикът се върна, след като изпроводи последните балами на изхода. Смити, постой за малко. Връчи плик на магьосника. Момче, жал ми е да се разделяме. Но ти и жена ти няма да дойдете с нас в падока. Зная. Виж сега, няма нищо лично. Трябва да мисля за приходите. С нас ще дойдат телепат и помощничката му. Направо смайват публиката. Пък и ти знаеш, че мястото ти не беше сигурно за целия сезон. Зная, съгласи се магьосникът. Не ти се сърдя, Тим. Това поне ме радва. Собственикът се поколеба. Смити, искаш ли да ти дам един съвет? Ще те изслушам, просто каза доктор Аполон. Добре, твоите фокуси си ги бива. Но само с фокуси не можеш да блеснеш. Не влагаш душа в представлението. Държиш се както трябва, не си пъхаш гагата навсякъде, не разваляш номерата на колегите и все гледаш да помогнеш с нещо. Но не те бива за карнавала. Нямаш усет как да се наложиш в шоуто. Истинският фокусник кара баламите да ахнат и като извади четвъртак от въздуха. А твоя номер с левитацията. Не съм виждал друг да го прави, ама баламите не го харесват. Няма живинка. Ето виж ме мен. Не правя фокуси, изобщо нямам номер, само че познавам простия човечец. Дори той да не знае какво му трябва, аз знам. В това е майстор лъкът, синко, няма значение политик ли си, свещеник или фокусник. Откриеш ли какво има в душата на баламата, можеш да оставиш половината реквизит в съндъка. Сигурно си прав. Прав съм, разбира се. Човечецът иска кръв, секс и пари. Кръв няма да му покажем, ама той все се надява факирът с огъня да сбърка някой път. И пари не му даваме, напротив, разпалваме лъчността у него, ама му опразваме джоба по-малко. Секс също не показваме, но защо баламата зяпа така номера с змията? Да види нещо голичко. Нищо не вижда и пак си отива доволен вкъщи. И още какво му трябва на човечеца? Тайни иска. Представя си, че светът е пълен с романтика, пък такова нещо няма. Това ти е работата. Само дето не си се научил да я вършиш. Синко, баламите знаят, че номерата ти са илюзии, ама искат да вярват, че всичко е наистина.
Ти трябва да им помогнеш. Това ти липсва. Как да го постигна, Тим? Дявол да го вземе, сам трябва да се научиш. Но, виж сега, ти нали искаше да се представяш като човека от Марс? Не пробутвай на баламата каквото той не може да преглътне. Хорицата са виждали човека от Марс по стереото или на снимки. Приличаш малко на него, ама дори да му беше близнак, баламите знаят, че няма да го видят в карнавала. Все едно гълтач на Саби да разправя, че е президента на щатите. Човечецът идва тук с желанието да повярва. Няма много мозък в главата, но ти все пак не го обиждай. Ще запомня. Ох, раздрънках се, нали съм си конференция на шоуто. Деца, вие ще се оправите ли някак? Да му се не знае, не бива да правя такива неща. Искате ли малко пари назаем? Благодаря ти, Тим, но не сме закъсали. Хубаво. Пазете се. Всичко добро, Джил. Патриша Пайвонски ги доближи, загърнала се в халат. Хлапета, Тим ви отряза. Пат, и без това щяхме да си тръгнем. Толкова съм бясна, че май аз ще се махна. Е, стига, Пат. Да го видя аз какво ще прави без моя номер. Пат, по-спокойно. Ти ме прав, не ме бива за това. Даде. Ще ми липсвате. Ох, божичко. Няма да тръгнем до утре сутринта, я елате да поседнем в моята палатка. Пати, намеси се, Джил, защо ти не дойдеш при нас? Какво ще кажеш да полежиш в голяма вана с гореща вода? Ами, ще взема някоя бутилка. Не, възрази Майк. Имаме от това, което харесваш. Е, щом казваш? В хотел Империал сте, нали? Нека се погрижа за моите маничета и да кажа на медената кифличка, че ще изляза за малко. После ще хвана такси. Чакайте ме след половин час. Майк караше колата. В това градче нямаше централен компютър, управляващ движението. Майк спазваше точно ограниченията за скоростта, намираше пролуки в потоците коли, дори когато Джил не ги забелязваше. Правеше това без никакво напрежение. И Джил се учеше да постига същото. Майк разтягаше усета си за време, докато жонглирането с яйца или шофирането станеше бавно и лесно. Тя си каза, че е малко чудно за човек, който преди броени месеци не е знаел как да си върже обувките. Мълчаха. Разговорът ставаше трудничък при разликите във възприятията. Джил предпочете да помисли за живота им, да го обгърне и възхвали според марсианските представи и на английски. През всички години преди да срещне Майк, тя живееше под неумолимата власт на часовника. В карнавала беше съвсем друго. Не се налагаше да върши нищо по график, освен няколко пъти дневно да изглежда хубава пред публиката. Майк не обръщаше внимание дали ядат веднъж на ден или се тъпчат непрекъснато. Имаха своя палатка. В повечето градове не я напускаха от пристигането до отпътуването. Карнавалът беше гнездо, където тревогите на външния свят не проникваха. Вярно, наоколо винаги щъкаха баламите, но тя бързо усвои професионалното отношение към тях. Хорицата в карнавала не са човешки същества, а част от пейзажа, чието единствено предназначение е да кихат мандизи. Карнавалът беше изпълнен с щастие дом за нея. Не така потръгнаха нещата от начало, когато Майк реши да научи повече за света. Често ги разпознаваха и се случваше да се измъкнат трудно от репортерите и неизброимите лепки, които бяха убедени, че имат право да искат от Майк това или онова. Накрая той помисли по-зрели черти за лицето си, направи и някои промени. Започнаха да подбират места, където никой не би очаквал да види човека от Марс. Джил се обади у дома веднъж и Джубал предложи да им осигури по-добро прикритие. След няколко дни тя прочете във вестниците, че човека от Марс се оттеглил временно в тибетски манастир. Всъщност бяха в малка закусвалня насред забутено в провинцията градче, Джил като сервитьорка, Майк пък миеше чиниите. Когато управителят не се навърташе край него, всички съдове лъсваха до блясък за секунда. Останаха там една седмица, после продължиха. Понякога се хващаха на работа, понякога не. Почти всеки ден влизаха в обществените библиотеки, откакто Майк научи за съществуването им. До тогава си бе представил, че библиотеката на Джубал е съдържала екземпляр от всяка книга на Земята. Щом узна възхитителната истина, задържаха се в града Екран почти месец. Джил се размотаваше по магазините, защото Майк затъна в книги. Но пътуващ карнавал на Бокстър се оказа най-приятната част от скиталчествата им. Джил потисна кикота си, защото се сети за случая с забраната танцьорките да се разголват.
Само не помнеше името на градчето. Не беше честно. Винаги уреждаха нещата предварително, с сутиени или без, червени прожектори или сини. Въпреки това шерифът ги арестува, а мировият съдия беше склонен да натика момичетата зад решетките. Карнавалът затвори врати за публиката и всички нахълтаха в купон в съдебната зала, заедно с хорицата, които се натискаха да зърнат безнравствените жени. Майки Джи останаха най-отзад. Тя все му внушаваше, че не бива да прави нищо необичайно, ако има опасност да го хванат. Но Майк грокна изпитание. Шерифът тък му даваше показания за разголването на публично място, при това се наслаждаваше на всяка дума. Изведнъж и той, и съдията останаха както майка ги е родила. Джил и Майк се измъкнаха в настаналата суматоха. Както и всички обвиняеми. Карнавалът си събра багажа и се отправи към по-приличен град. Никой не свърза чудото с Майк. Джил съхрани завинаги в паметта си лицето на шерифа в онзи миг. Заговори на Майк мислено, за да му напомни колко смешен е бил онзи простак шерифът. Но в марсианския липсваше понятието смешно. Все по-силната телепатична връзка между двамата беше само на марсиански. Да, Джил. Отвърна съзнанието му. По-късно. Наближиха хотела и Джил долови как мислите на Майк се забавиха, докато паркираше колата. Джил предпочиташе палатката, но и липсваше горещата вана. И с един душ можеше да мине, но има ли нещо по-хубаво от водата, в която да се отпуснеш? Понякога се настаняваха в хотел и вземаха кола под наем, само заради това. Отначало Майк не споделяше отвращението и към мръсотията, но сега беше чист като нея, просто защото тя го превъзпита. Можеше да се поддържа в това състояние, без да припари до баня, както престана да се нуждае от бръснар, щом разбра какво иска Джил от косата му. Само че наслаждението от водата на живота не отслабваше. Империал беше стар и занемарен хотел, но поне ваната в младоженския апартамент беше громадна. Джил веднага се запъти към нея, пусна водата. И без изненада установи, че вече е съблечена. Миличкият Майк. Той знаеше, че и харесва да си купува разни неща и я принуждаваше да угажда на слабостта си, като запращаше в нищото всяка дреха, стига да усетеше, че Джил вече не я носи с удоволствие. Щеше да го прави постоянно, ако тя не го бе предупредила, че честата смяна на нови дрехи се набива в очи сред хората в карнавала. Благодаря ти, скъпи! Извика към спалнята. Хайде, идвай! Или се беше съблякал, или също бе премахнал дрехите си. Джил предположи, че е вярно първото. Майк не изпитваше интерес към такива покупки. Виждаше смисъл в дрехите само като защита от лошо време, значи нямаше нужда от тях. Настаниха се един срещу друг. Джил взе вода в дланта си, докосна я с устни и му я поднесе. Ритуалът не беше необходимост, но тя се радваше да си припомнят нещо, което нямаше да забравят до края на вечността. Чак тогава му каза. Сетих се колко смешен беше онзи надут шериф, като остана гол. Смешен ли беше? О, ужасно! Обясни ми защо беше смешен. Не разбирам шегата. Ами, май не мога. Не беше като анекдот. Такива шеги са трудни за разказване и обясняване. Тогава не грокнах, че е смешен, каза Майк. И от двамата, съдията и пазителя на реда, грокнах злина. Ако не знаех, че ще ми се разсърдиш, щях да ги отстраня. Мили Майк. Тя го докосна по бузата. Добрият ми Майк. Беше нужно да го направиш. Никога няма да преживеят срама. В онази дупка няма да има арест за публично разголване поне 50-ина години. Хайде да си поговорим за друго. Исках да ти кажа колко съжалявам, че нашето шоу се провали. Старах се, колкото можах, да съчиня приятни реплики. Но аз не ставам за карнавал. Грешката е моя, Джил. Тим говори вярно, аз не гроквам баламите. Но карнавалът ми помогна. Гроквах все по-близо баламите с всеки ден. Не ги наричай повече балами. Те са си хора. Вече не сме в карнавала. Гроквам, че са балами. Да, мили. Но не е вежливо. Ще запомня. Реши ли на къде да тръгнем? Не. Когато настъпи времето, ще зная. Майк винаги знаеше къде трябва да отидат. След прехода от кротост към властност, силите и увереността му нарастваха с всеки ден. Момчето, което се умори да държи във въздуха един пепелник, вече с лекота издигаше Джил във въздуха и се занимаваше с какво ли не още. Можеше да прояви силата си по всякакъв начин. Тя си спомни как един камион затъна в кълта.
20 мъже от карнавала се опитваха да го избутат. Майк също подложи рама. Почти скритото в калта колело изскочи. Получен от опита, Майк не се издаде. И бе разбрал, че злината е необходима при премахване само на живи, грокващи същества. За нейната рокля не го възпираше липсата на злина. Правилото важеше само за съгнездници. Възрастният правеше това, което грокваше вярно. Питаше се каква ли ще бъде следващата промяна в него. Но не се тревожеше. Майк беше добър и мъдър. Майк, нали щеше да е хубаво Ан, Доркас и Мириам да са при нас във ваната? И татко Джубал с момчетата, цялото семейство. Ще имаме нужда от по-голяма вана. А кой е против да сме по-нагъсто? Кога отново ще си идем у дома, Майк? Гроквам, че ще бъде скоро. По-марсиански. Или земното скоро? Все едно, любими. Когато се изпълни очакването. Обаче си спомних, че Леля Пати ще бъде тук скоро, в земния смисъл. Ще ме измиеш ли? Тя се изправи. Шампуанът се надигна от поставката, облея и се разпени в бели мехурчета. Олеле, гъдил ме е. Да те изплакна вече. Ще се топна. Изми се във ваната и стана. Тъкмо на време. Някой почука на вратата. Тук съм, хлапета. Облечени ли сте? Идвам, Пат. Извика Джил и излезе от ваната. Изсуши ме, моля те. Водата веднага изчезна от тялото й, дори не оставяше мокри следи по пода. Мили, нали няма да забравиш за дрехите? Пати не е като мен. Тя е дама. Няма да забравя. 27 глава. Джил сграбчи лек халат, наметна се и влезе забързано в хола. Заповядай, миличка. Къпим се, майка и сега ще дойде. Ще ти сипе нещо, а с втората чаша можеш да си полегнеш във ваната. Тук поне не пестят топлата вода. Е, след като приспах медената кифличка, минах набързо под душа, но... Да, обожавам горещата вана. Джил, детенце, не съм дошла да ви ползвам банята. Мъчно ми, че се разделяме. Няма да си загубим следите. Джил се зае с бутилките и чашите. Тим беше прав. Двамата с Майк трябва да си излъскаме малко номера. Няма какво толкова да оправяте. Само повечко шеги да вмъкнете и... Здрасти, Смити. Протегна му ръка, покрита с ръкавица. Извън карнавала госпожа Пайвонски винаги носеше ръкавици, рокли с затворени яки и непрозрачни чорапогащници. Изглеждаше и беше достойна вдовица на средна възраст, която много старателно поддържа фигурата си. Тък му казвах на Джил, че номерът ви си е много хубав. Не ни поднасяй, Пат, усмихна се Майк. Направо вони на скука. Не, миличък. Но трябва да правите всичко с повечко живот. Или да порежете малко сценичния костюм на Джил. Сладурче, имаш потресаващо тяло. И това няма да помогне, поклати глава Джил. Е, аз пък познавах един фокусник, който обличаше асистентката си като в края на 19 век. И от краката и нищичко не се виждаше. После започваше да сваля дреха след дреха от нея, все едно изчезваха. Баламите се захласваха. Не ме разбирай накриво, миличка, нямаше нищо пошло. Накрая имаше на себе си горе-долу същото, което ти носиш сега. Пати, бих излязла на сцената и чисто гола, за да не ни изхвърлят. Няма да стане, сладурче. Хорицата ще побеснеят. Но щом имаш хубава фигура, защо да не я използваш? Щях ли да имам успех с тези татуировки, ако не смъквах всичко, което ми позволят? Като заговорихме за дрехи, намеси се Майк, май не се чувстваш много удобно толкова навлечена. Климатикът отдавна се е споминал и тук е поне 35 градуса. Той носеше лек халат, според безгрижните навици в карнавала. Жегата почти не му влияеше, рядко се налагаше да приспособява обмяната на веществата си. Но тяхната приятелка бе свикнала да няма почти нищо по себе си и носеше дрехи само по принуда, за да скрие татуировките си. Защо не се разхвърляш? Тук сме свои хора. Точно така, Пати, подкрепи го Джил. Ако не носиш нищо отдолу, да ти донеса някоя лека дрешка. Ами, по сценична премяна съм. Тогава не се дръж сковано сред приятели. Ще ти помогна с циповете. Чакай първо да махна обувките и чорапогащника. Продължи да бъбри, докато се чудеше как да насочи разговора към религиозните въпроси. Благословени да са тези хлапета, смяташе ги поне за търсещи светлината. Но до днес разчиташе, че ще има целия сезон на разположение, за да ги убеди.
Смити, в шоу-бизнеса най-важно е да разбираш душата на баламата. Ако беше истински магьосник, не че ти липсва дарба. Тя натъпка чорапогащника в чантичката си и остави Джил да дръпне циповете на роклята. Бива си те, все едно ти помага сатаната. Но хорицата все пак знаят, че всичко е ловкост на ръцете. Затова трябва да се държиш по-небрежно, лековато. Виждал ли си някога огнедишащ факир с хубавичка асистентка? На него само ще му пречи. Баламите все се надяват той да се подпали. Свали роклята през главата си, Джил я целуна по бузата. Така си по-естествена, Пати. Седни удобно и си пийни с удоволствие. Момент, миличка. Госпожа Пайвонски се помоли да налучка верния подход. Но нали картините по нея говореха сами за себе си. Джордж ги създаде точно с тази цел. Аз това показвам на баламите. А вие някога вглеждали ли сте се наистина в картините ми? Не, призна Джил. Не искахме да те зяпаме като простаци. Ами зяпайте ме сега, деца. Затова Джордж, да е благословена чистата му душа в небесата, ме изрисува цялата. За да ме гледат хората и да се поучат. Ето, под брадичката ми е раждането на нашия пророк, свети Архангел Фостер. Едно невинно бебче, което още не знае предопределението си. Но ангелите знаят, нали виждате как се тълпят над него. Следващата сцена е неговото първо чудо. Като млад грешник, още ученик, гръмнал една нещастна птичка. А що ме взел и я погалил, тя отлетяла жива и здрава. Сега ще трябва да ви покажа гърба си. Обясни им, че Джордж вече не разполагал с непокътнато платно, когато започнал най-великата си творба. И затова вдъхновението му подсказало да превърне нападението над Пърл Харбър в Армагедон, а нью-йоркски пейзаж – в Светия град. Но макар сега всеки сантиметър да е покрит с свещени картини, призна си тя, Джордж трябваше доста подробности да пропусне. Отбеляза само най-важните мигове в земния живот на нашия пророк. Ето го как проповядва на стъпалата пред богохулната семинария, откъдето го прогонили. Тогава го арестували за пръв път, така започнали гоненията. А и тук, до гръбнака ми, го виждате да събаря нечестиви идоли. После вече е в килията си и небесна светлина прониква през решетките. После праведните нахлуват в затвора. Преподобният Фостер бе осъзнал отрано, че в защита на верската свобода боксовете, бухалките и жаждата да се счепкаш с ченгетата дават по-добър резултат от пасивната съпротива. Неговото изповедание беше от възможно най-воинствените. Но Фостер владееше и тактиката, битките започваха само когато несъмненото надмощие беше на негова страна. Спасяват го и въргалят несправедливия съдия в катран и пера. Тук отпред. Май не се вижда добре. Сутиенът го закрива. Жалко. Майкъл, какво е желанието й? Знаеш. Кажи. Пати, меко подхвана Джил, ти искаш да разгледаме всичките ти картини. Нали? Даде. Точно както ти ме разправя на баламите, Джордж използва цялата ми кожа, за да довърши историята на пророка. Щом Джордж се е трудил толкова упорито, значи е искал картините да бъдат гледани. Свали този костюм. Казах ти, че не бих имала нищо против да излизам гола на сцената, а пък ние само забавляваме хората. Твоите картини служат на свято дело. Е, що ми искате? В мислите си госпожа Пайвонски пееше Алилуя. Защото знаеше, че самият Фостер е напътства в този миг. С неговата благословия и с творбата на Джордж щеше да поведе тези деца към светлината. Чакай да разкопчая това. Джил. Не дай, Майкъл. Виж. Зашеметената от изумление госпожа Пайвонски установи, че нейните блестящи от паяти бикини и сутиен са изчезнали. Джил не се очуди, че изведнъж се лиши от прозрачното си неглиже, а майко от халата си. Отбеляза му червена точка за обноски, превъзхождащи тези на вежлив котерак. Госпожа Пайвонски ахна и Джил я прегърна. Хайде, миличка, успокой се. Всичко е наред. Майк, трябва да й обясниш. Да, Джил. Пат. Кажи ми, Смити. Ти мислиш, че фокусите ми са ловкост на ръцете. Канеше се да махнеш сценичния си костюм, но аз направих това вместо тебе. Но как? И къде са ми дрехите? Където моята и на Джил. Няма ги. Не се тревожи, подметна Джил. Ще ти купим други. Майк, не биваше да правиш това. Съжалявам. Грокнах, че така е добре. Е, може и да си прав. В края на краищата Пати май не се оплаши много, а и никога не би си признала, тя беше артистка.
Госпожа Пайвонски наистина не съжаляваше за двете парченца украсен плат, нито се притесняваше от голотата, своята или тяхната. Обаче я обзе дълбоко безпокойство за един проблем по-скоро от областта на теологията. Смити, това истинска магия ли е? Сигурно може и така да се нарече, внимателно отговори той. Бих предпочела думата чудо, решително заяви госпожа Пайвонски. Както желаеш, но не беше обикновен фокус. Вече знам. Патриша Пайвонски не се боеше от нищо, защото се уповаваше на вярата си. Само се разтревожи за своите приятели. Смити, погледни ме в очите. Да не си сключил сделка с дявола? Не съм. Тя се взираше в него напрегнато. Не ме лъжеш. Пати, той не умее да лъже. Значи е чудо. Смити. Ти си свят човек. Това не знам. И Архангел Фостер не е знаел, докато се прости с юношеството и помъдрее, но пак е вършил чудеса. Ти си свят човек, чувствам го. Мисля, че се досетих още при първата ни среща. Може и да е, съгласи се Джил. Но няма как самият той да знае. Майкъл, вече казахме твърде много, за да не разкрием всичко. Майкъл ли? Неочаквано възкликна Пати. Архангел Михаил, изпратен при нас в човешки облик. Моля те. Той няма да те разбере. Не е необходимо. Бог сам избира начина да ни съобщи волята си. Пати, моля те, нека обясня. Скоро госпожа Пайвонски се увери, че пред нея е човека от Марс. Съгласи се да приеме, че е човек, но си запази правото на мнение относно същинската му природа и причините за присъствието му на Земята. И Фостер беше телесен човек по време на земното си битие, но в същото време и архангел. Щом Джил и Майк настояваха, че не са спасени, тя щеше да се отнася към тях според желанието им. Неизповедими са пътищата господни. Можеш да ни смяташ за търсещи светлината, каза и Майк. Това ми стига, милички. Сигурна съм, че вече сте от спасените. Тъй самият Фостер отначало е търсил светлината. Ще ви помогна. Случи се още едно чудо. Седяха на килима. Джил се отпусна назад и мислено предаде на Майк желанието си. Без никакъв реквизит наоколо Майк я издигна във въздуха. Патриша гледаше в кротко блаженство. Пат, легни и ти по гръб. Подчини се със същата готовност, както бе слушала Фостер. Джил я погледна. Майк, не е ли по-добре да ме оставиш на пода? Не, ще се справя. Госпожа Пайвонски усети, че някаква сила я издига полека. Не се страхуваше. Изпадна в толкова завладяващ религиозен екстаз, че от очите й закапаха сълзи. Не бе срещала такава духовна мощ, откакто Свети Фостер я докосна за пръв път. Майк ги събра насред стаята и Джил я прегърна. Сълзите напад бликнаха изобилно. Майк ги спусна внимателно на килима, без да усети умора. Всъщност, вече не помнеше кога за последен път е изчерпвал силите си. Майк, нужна ни е вода. Да, потвърди съзнанието й. А после? Според неизбежността. Не знаеш ли защо тя дойде тук? Знаех. Не бях уверен, че и ти знаеш. И че ще одобриш. Братко мой. Братко. Майк прати чаша в банята, пусна чешмата да я напълни и я върна в стаята. Госпожа Пайвонски гледаше любопитно. Отдавна бе прекрачила границата на изумлението. Пати, това е все едно да се покръстиш. Започна Джил. И да се събереш с някого за цял живот. Това е. Марсианско. Означава, че ние ти вярваме и ти ни вярваш. Че можем да си казваме всичко и че сме близки завинаги. Но веднъж решиш ли, не бива да се отказваш. Ако прекъснеш връзката, ние ще умрем веднага, спасени или не. Ако ние я прекъснем. Но няма да го направим никога. Не бива да споделяш водата с нас неохотно. Пак ще си останем приятели. И не дай да престъпваш вярата си. Не сме от твоята църква. Може би ще си останем само търсещи. Майк? Ние грокваме, съгласи се той. Пат, Джил говори вярно. Да можех да ти го кажа по-ясно, на марсиански. Но това е всичко, което хората влагат в един брак. И много повече. Ние ти предлагаме вода с цялата си душа. Но ако религията или нещо друго те възпира да я приемеш, не пий. Патриша Пайвонски си пое дълбоко дъх. Вече и се бе случвало да вземе подобно решение. А нейният съпруг присъстваше. Тогава не се показа недостойна. Нима би могла да откаже на свят човек и на благословената му невяста? Ще приема водата, каза непреклонно. Джил отпи глътка.
Нека винаги се сближаваме. Подаде чашата на Майк. Благодаря ти за водата, братко. Докосна течността с устни. Пат, давам ти водата на живота. Нека винаги пиеш до насита. Патриша взе чашата. Благодаря ви, мили мой. Водата на живота. Обичам ви и двамата. Отпи жадно. Джил взе чашата и я изпразни до дъно. Сега ще се сближим, братя. Джил? Веднага? Майк вдигна новия воден брат и нежно я пренесе на леглото. Валентайн Майкъл Смит брокваше, че човешката телесна любов, много човешка и много телесна, не е просто оплождане на яйца, нито е само ритуал за сближаване. Самият акт беше сближаване. Още се опитваше да грокне в пълнота при всяка възможност. Отдавна бе престанал да се стряска от сериозното си подозрение, че дори старите не познават тази радост. Грокваше, че неговата нова раса има присъщи само за нея душевни дълбини. И щастливо се стараеше да проникне в тях, без насъдени в детството задръжки и угризения. Неговите мили и щедри учителки бяха му помогнали да се издигне над невинността, без да го наранят. И резултатът беше уникален. Като самия Майк. Джил не се очуди, когато Пати прие веднага и изцяло, че щом е споделила вода с Майк в древна марсианска церемония, ще сподели и себе си с него в древен човешки ритуал. И все пак се изненада, че Пати кротко очакваше чудесата, на които Майк се оказа способен и в това. Но не знаеше, че Патриша Пайвонски вече бе срещала свят човек. Джил се радваше безметежно, че избраха вярното действие при изпитание. После също се отдаде на щастливия екстаз на сближаването. Когато се опомниха, тя накара Майк да изкъпе Пати с телекинеза, двете заедно пищяха и се кикотеха. Още първия път Майки бе показал тази игра, от тогава стана семеен обичай и Джил знаеше, че Пати също ще го хареса. Наблюдаваше весело лицето на по-възрастната жена, докато я сапонисваха и миеха невидими ръце, а после изсъхна в миг без хавлия и потоци топъл въздух. Патриша примигна. Имам нужда да пий на нещо. Непременно, скъпа. И все още искам да ви покажа моите картини. Върнаха се в хола и тя застана по средата на килима. Първо погледнете самата мен. Какво виждате? Майк мислено отдели татуировките от тялото и погледна внимателно новия си воден брат. Харесваше тези картини. Те я отличаваха, придаваха и лек марсиански аромат. Питаше се дали не трябва и той да се татуира целия, щом грокне какво трябва да изобрази. Живота на своя баща и воден брат Джубал. Трябва да помисли. Може би и Джил ще поиска да бъде нарисувана. Какви картини ще я превърнат в още по-красива Джил? Пак без картините си не беше толкова вълнуваща. Изглеждаше, както трябва да изглежда една жена. Майк още не грокваше колекцията на Дюк. Жените на снимките го научиха, че имат всякакъв ръст, форми и цвят, както и на известно разнообразие в любовната акробатика. Но освен това май нямаше какво да научи от толкова скъпоценната сбирка на Дюк. Първоначалното му обучение го бе превърнало в обективен наблюдател, но в същото време го лишаваше от изтънчените удоволствия на воайорството. Не защото не чувстваше жените и сред тях несъмнено беше Патриша Пайвонски сексуално привлекателни. За него уханието и докосването означаваха повече, получовешка полумарсианска черта. Съответният рефлекс при марсианците, изтънчен като грипна кихавица, се пробуждаше именно от тези сетива, но само в определен сезон, сексът в марсианския му смисъл съдържаше романтика колкото венозна инжекция. Но без да обръща внимание на картините, Майк откри нещо ново, Патриша имаше свое лице, белязано с красота от живота й. Удивен забеляза, че за нея това важеше дори по-силно, отколкото за Джил. И преживя нов прилив на чувство към Пат, което още не наричаше любов. Имаше и свой аромат, и свой глас. Харесваше му да слуша този плътен, леко дрезгав глас, дори когато не грокваше думите. А уханието на тялото й се смесваше с едва доловима горчива миризма от змиите. Майк можеше да се справи с нейните змии, дори с отровните, не само като разтегляше времето, за да избегне зъбите им. Вкусваше техните простички безмилостни мисли, напомняха му за дума. И Майк беше единственият човек освен Патриша, който можеше да докосва медената кифличка, без да я разсърди. Боата удушвач го приемаше като равен на стопанката си. Майк позволи на картините отново да се появят пред очите му. В това време Джил се питаше защо ли Пат се е оставила да я татуират от глава до пети. Щеше да е много хубава и без да прилича на жив комикс.
Обичаше Пати заради самата нея, не заради външността й, която й даваше постоянен доход. Докато остарее толкова, че баламите няма да плащат, ако ще картините да са нарисувани от Рембрандт. Надяваше се Пати да отделя достатъчно за черни дни. После се сети, че вече е техен воден брат, значи богатството на Майк принадлежеше и на нея. Тази мисъл сгря душата й. Е, какво виждате? Повтори госпожа Пайвонски. Майкъл, на колко години съм? Не знам. Опитай да познаеш. Не мога, Пат. Хайде, опитай. Пати, намеси се Джил, той наистина не може. Не се е научил да отгатва възрастта. Твърде отскоро е на земята. При това Майк мисли в марсиански години и аритметика. Аз пресмятам времето и парите вместо него. Добре, миличка, ти познай. И бъди откровена. Джил я огледа преценяващо, стройна фигура, но какво показваха ръцете, шията и очите? Смъкна 5 години въпреки, че дължеше честност на воден брат. Ами, май си към средата на 30-те, плюс-минус 1 година. Госпожа Пайвонски прихна. Ето едно от предимствата на праведната вяра, мили мой. Джил, сладката ми, та аз скоро ще чукна 50-ака. Изобщо не ти личи. Дар от щастието, мила. След първото дете се изоставих и заприличах на гърне. Думата дебела на майса я измислили специално за мен. Коремът си ми висеше, все едно бях в 7-мия месец. И гърдите ми увиснаха. Никога не съм ги вдигала с операция. Убеди се сама, добрите хирурзи не оставят белези. Но на мен щеше да личи заради картините. После прозрях светлината. Никакви упражнения и диети, плюс към като свиня. Щастието, мила. Съвършеното щастие в Господ Бог, дарено ни чрез Неговия Архангел Фостър. Изумително. Промълви Джил. Вярно, откакто познаваше Пати, не бе я виждала да спортува или да се ограничава в храната. А като медицинска сестра знаеше на кои места режат кожата при повдигнато на гърдите. Тези татуировки не знаеха що е скалпел. Майк предположи, че Пат се е научила как да мисли тялото си според своите желания. Нямаше значение дали приписва заслугата на Фостър. Учеше и Джил на това умение, но тя трябваше да се усъвършенства още в марсианския език, за да го владее напълно. Нямаше защо да бързат. Такова беше очакването. Пат продължи. Исках да се убедите на какво е способна вярата. Но най-голямата промяна е в душата. В щастието. Милостивият Бог знае, че нямам особен дар слово, но ще опитам да ви обясня. Първо трябва да разберете, че всички останали така наречени църкви са дяволски капани. Исус е проповядвал праведната вяра. Така казва Фостър. Но в средновековието учението му било изопачено. Затова Фостър бил пратен да обяви новото откровение и да ни върне към Божието Слово. Патриша Пайвонски вдигна пръст нагоре и изведнъж се превърна в жрица, обгърната от свято достоинство и загадъчни символи. Бог иска да сме щастливи. Светът е пълен с неща, водещи ни към щастието. Нима Бог би позволил гроздето да се превръща в вино, ако не е искал да го пием и да се веселим? Иначе щеше да го превръща само в оцет. Нима не е вярно? Разбира се, той не очаква от мъжете да се напиват до вцепенение, да пребиват жените си и да оставят децата си гладни. Дал ни е всички добри неща не за да злоупотребяваме с тях. Ако ви се пие чашка или 5 сред приятели, прозрели светлината, и ако от това ви танцува и ви се иска да възхвалите Бог за Неговата милост, защо пък не? Той е сътворил алкохола и краката ни. За да бъдем щастливи? Тя поспря за малко. Миличка, ще ми сипеш ли още малко? Човек ожаднява от проповеди. Не го разреждай, уискито е добро. Това не е всичко. Ако Бог не е искал жените да бъдат зяпани, щеше да ни направи грозни. Има логика, нали? Бог не е измамник, сам е определил правилата на играта. Не би я изкривил, табаламите вечно да губят, както в някое мръсно казино. Не би пратил никого в ада, защото не е спечелил в безнадеждна игра. Е, добре тогава. Бог иска да сме щастливи и ни е казал как. Обичайте се. Обичайте змията, ако горкото същество има нужда от обич. Обичайте съседа си. А тежката ви ръка нека порази само онези слуги на злото, които искат да ви завлекат със себе си в геената огнена. Бог не ни говори за онази обич на старите моми, дето се боят да вдигнат очи от псалмите, за да не изкушат плътта си. Ако Бог мрази плътта, защо ни е дал в изобилие? Той не е стар мърморко. Сътворил е големия каньон, кометите в небето, ураганите, жребците и земетресенията.
Нима такъв бог ще се стъписа, защото някакво момиче се навело да си оправи чорапа и един мъж и видял циците? Ясно ви е, милички. И на мен също. Когато бог ни е казал да се обичаме, не го е изрекал с половиността. Обичайте бебетата, на които вечно трябва да сменяте пеленките, обичайте и силните мъже, за да има повече бебета. Обичайте, защото е хубаво. Естествено не бива да прекаляваме. И пълната бутилка не означава, че аз ще се налюскам и ще издера очите на някое ченге. Не можеш да продаваш любов, не можеш да си купиш щастие, те нямат етикет и цена. Защото който мисли друго, постлал си е пътя към ада. Но ако давате от все сърце и вземате каквото Бог ни е дал щедро, дяволът не може да припари до вас. Пари. Тя погледна Джил. Сладката ми, ти би ли споделила вода с някого срещу милион долара? Нека да са 10 милиона, свободни от данъци. Разбира се, че не. Майкъл, грокваш ли? Почти в пълнота, Джил. Сега е очакване. Виждаш ли? Знаех, че в тази вода има обич. Вие вече търсите, вече сте близо до светлината. И щом от любов споделихме вода и се сближихме, както казва Майк, ще ви кажа някои неща, което не говоря пред непосветени. Преподобният Фостер, само посветил се в сън, или пък посветен от Бог, зависи кого попитате, имаше инстинктивен усет за духа на епохата, далеч надвишаващ дарбата на артистите в карнавала да вземат мярката на някой балама. Културата, известна под названието Америка, винаги е била шизофренична. Налаганите от нея норми са пуритански, но истината, не толкова очевидна, по-скоро напомня за Гаргантюа и Пантагрюел. Основните религии са от Аполонов тип, сектите почти без изключение са Дионисиеви. В 20 век според летоброенето на земните християни никъде другаде по тази планета сексът не е бил по-потискан. И не е бил обект на по-силен интерес. Фостер имаше две общи черти с всеки велик религиозен водач, извънредно магнетична личност и сексуалност, дори несравнима с средната норма. На Земята великите духовни наставници или бяха пълни аскети, или точно обратното. Фостер не беше от аскетите. Нито неговите съпруги и жрици. Духовното прераждане според новото откровение включваше ритуал, особено подходящ за сближаването. В земната история множество секти си бяха служили с същите похвати, но не и толкова масово в Америка, преди да се появи Фостер. От не един град го прогонваха позорно, преди да достигне съвършенство в разширяване влиянието на своя култ. Заемаше по нещо от масонството, католицизма, комунистите и жълтата преса, както използваше по-ранните писания, за да съчини новото откровение. Подслаждаше всичко, като го представяше за завръщане към първоначалните ценности на християнството. Създаде открита църква, където можеше да влезе всеки. После беше междинната църква, която привидно представляваше същинската църква на новото откровение. Там спасените щастливци, плащащи дан на храма, се радваха на благата от все по-разнообразните връзки на църквата с деловия свят и буйстваха в неспирен карнавал на щастието. Греховете им бяха опростени. А и почти нищо не можеше да бъде грешно, стига да подкрепяха църквата, да се отнасяха честно с другите фостерите и да заклеймяваха грешниците. Новото откровение не поощряваше разврата, но по въпросите на секса се изказваше с тайнствена неяснота. Средната църква всъщност осигуряваше бойните отряди. Фостер се бе поучил от историята. Ако някоя общност се опиташе да смаже опитите за проникване в нея, Фостер я обсаждаше стълпи от своето паство, докато затворите и полицията вече не можеха нищо да направят, ребрата на ченгетата също се чупят, а затворите се рушат. Ако някой прокурор беше достатъчно глупав да предяви обвинение, не успяваше да се наложи в съда. След като се опари 2-3 пъти, Фостер се погрижи всички обвинения срещу него да изглеждат като несправедлив тормоз. Нито една присъда срещу Фостерит заради принадлежността му към църквата не бе потвърдена от Върховния съд. Зад тази фасада беше вътрешната църква, твърдото ядро от непреклонно отдадените на делото. Измежду тях се подбираха пастирите и светските водачи, иначе казано, пазителите на ключовете и създателите на стратегията. Те бяха преродени отвъд греха, сигурни в мястото си небесата. И единствени участници в мистериите за най-посветените. Фостер ги подбираше с изострено внимание, лично, докато църквата се разрасна прекалено.
търсеше мъже като себе си и жени като своите съпруги жрици, жизнени, убедени, упорити и свободни или поне способни да се освободят, щом бъдат очистени от огризенията и колебанията от оковите на ревността в най-човешкия и смисъл. Всички те бяха същински сатири и нимфи, защото вътрешната църква беше онзи Дионисиев култ, който липсваше на Америка и затова за него имаше огромен неразработен пазар. Не подценяваше предпазливостта. Ако кандидатите бяха семейна двойка, посвещаваха ги заедно. Необвързаните пък трябваше да са привлекателни и агресивни. Внушаваше неуморно на пастирите, че мъжете трябва да са повече от жените. Никъде не е отбелязано като факт, че Фостер е изучавал предишните подобни култове, но явно беше наясно с факта, че повечето са се провалили заради собственическите претенции на пастирите към жените. Никога не допусна тази грешка. Нито веднъж не пожела да задържи жена само за себе си, дори да беше от съпругите му. Нито пък се стремеше да разширява основната група. Междинната църква задоволяваше предостатъчно по-скромните нужди на паството. Ако успееше да намери в някой от храмовете само две двойки, достойни за небесен брак, беше доволен. Ако ли не, оставяше семената да покълнат и пращаше обиграни пастири жрица да ги наглеждат. Доколкото можеше, проверяваше кандидатите лично, заедно с някоя от жриците. И понеже двойката вече беше спасена според нормите на Междинната църква, почти нямаше рискове, особено с жените. Преценяваше старателно мъжа, преди да го остави на жрицата. Преди да намери спасението, Патриша Пайвонски беше млада, омъжена и много щастлива. Имаше дете, обожаваше доста по-възрастния си съпруг. Джордж Пайвонски беше щедър и обичлив мъж с единствен недостатък, който често го правеше твърде замаян, за да прояви някак обичта си. Въпреки това Пати се смяташе за късметлийка. Вярно, Джордж понякога ставаше любвеобилен и с някоя клиентка. Особено в по-ранните часове на деня, преди да му натежи пиенето. Разбира се, татуирането изискваше уединение. Пати проявяваше търпение. Когато Джордж засмука бутилката още по-свирепо, случваше се и тя да си уреди среща с някой клиент. Но долавяше празнота в живота си, която не можа да запълни измията, подарена от благодарен клиент. Каза, че заминавал в друга страна и не можел повече да се грижи за животното. Тя не се боеше от змии. Настани любимката си във витрината, а Джордж добави чудесна картина в четири цвята с надпис «Я гледай къде стъкваш». На хората им хареса новата витрина. Патриша събра още змии. Намираше утеха в тях. Но като дъщеря на ирландски католик и ирландска протестантка бе плод на въоръженото примирие между родителите си. Не изповядваше никаква религия. Когато Фостер дойде да проповядва в Сан Педро, тя вече беше от търсещите светлината. Бе успяла да заведе Джордж на няколко неделни служби, но той отказваше да прогледне. Фостер изслуша съвместните им изповеди. Когато се върна след половин година, завари ги толкова отдадени на вярата, че се зае лично с тях. И една минутка в тревоги не съм преживяла, откакто Джордж прозря светлината, каза тя на майки Джил. Пак пиеше. Но само в църквата и по-малко. Когато нашият свят Фостер се върна, Джордж вече бе започнал великото дело. Естествено, искаше да го покаже на Фостер. Госпожа Пайвонски се запъна. Деца, май не бива да ви казвам това. Тогава не дай, натърти Джил. Мила Пати, не искаме да правиш нищо, за което ще съжаляваш после. От споделянето на вода трябва да ти стане леко. Ох, толкова искам да ви разкажа. Помнете, че това са църковни тайни, не бива да ги издавате на никого. Както аз не бих ви издала за нищо на света. Майк кимна. Тук, на земята, казваме, да си говорим като водни братя. На Марс не би имало никакъв проблем. Но гроквам, че в този свят възникват и такива трудности. Казаното между водни братя не се обсъжда с никой друг. Да. Гроквам. Странна дума, но започвам да я разбирам. Добре, скъпи мой, това е между водни братя. Знаете ли, че всички фостерити са татуирани? Говоря за истински посветените, спасили душите си за вечността. Като мен. Е, не по цялото тяло. Виждате ли това? Точно до сърцето ми. Това е святата целувка на Фостер. Джордж я нагласи така, че да изглежда част от картината и никой не може да се досети. Но това е целувка. И Фостер сам ми я направи. Тя се опияни от гордост. Майки Джил погледнаха отблизо. Наистина е целувка, очуди се Джил, като от червило. Мислех, че е част от залеза.
Ами да, така го измисли Джордж. Защото тази целувка се показва само пред други със същия знак. Вие сте първите непосветени, които я виждат. Но, побърза да добави тя, някой ден и вие ще имате същата. Искам аз да ви татуирам знаците. Не разбирам, промълви Джил. Как ще може да целуне и нас? Нали вече е? В небесата. Да, миличка, там е. Нека ти обясня. Всеки от пастирите или жриците може да ти дари целувката на Фостер. Тя означава, че Бог е в сърцето ти, Бог е част от тебе. Завинаги. Майк се намеси тържествено. Ти си Бог. Какво, Майкъл? Е, не съм чувала да го казват с тези думи. Но е вярно. Бог е в тебе и с тебе, защитен си от дявола. Да, съгласи се Майк. Ти грокваш Бог. Помисли щастливо, че това е най-успешният му опит да обясни на още някой тази идея. Джил я разбираше, защото учеше марсиански. Беше неизбежно. Точно така си е, Майкъл. Бог. Те гроква и ти се обвързваш в свята любов и вечно щастие с неговата църква. Пастират или жрицата те целуват, после ти татуират знака, за да остане завинаги с тебе. Не е задължително да го правят голям като моя. Джордж повтори точно формата на устните на благословение Фостер. Може да се татуира навсякъде, за да не го виждат грешни очи. И го показваш, само когато отиваш на щастлива сбирка за вечно спасените. Чувала съм за тези сбирки, подхвърли Джил, но не знам никакви подробности. Е, не са еднакви за всички, разсъдливо каза госпожа Пайвонски. Обикновените вярващи, които може пак да съгрешат някой ден, просто се забавляват, страхотни веселби с молитви, само колкото идват от сърце. Случва се и да се любят, но много внимават кой с кого е, да не започнат раздори между братята и сестрите. Църквата държи строго всичко да си е на мястото и с времето. Но щастливите сбирки на вечно спасените, това вече е друго. Няма защо да внимаваш, защото там никой не може да съгреши. Станалото, станало, за добро е. Ако се напиваш до безсъзнание, значи Бог така е пожелал, иначе нямаше и ти да поискаш. Искаш ли да коленичиш в молитва или да запееш, не се притеснявай. Ако щеш, разкъсай си дрехите и танцувай гол. Такава е Божията воля. Сигурно е много забавно, каза Джил. О, да, винаги. И те изпълва небесно блаженство. Ако на сутринта се събудиш до някой от вечно спасените братя, значи е там, защото Бог е пожелал всички да са щастливи. Всеки има целувката на Фостер, затова е твой. Тя се смръщи замислено. Малко напомня за споделянето на вода. Гроквам, съгласи се Майк. Майк? Чакай, Джил. Очаквай пълнота. Но не ми се вярва, сериозно продължи Патриша, че някой може да се вмъкне на щастлива сбирка във вътрешния храм, като само покаже татуираната целувка. Някой гостуващ брат или сестра. Да вземем мен, например. Щом науча от Тим къде ще се мести карнавалът, пише на местните църкви и им пращам отпечатъци от пръстите си, за да ги сверят с списъка на вечно спасените в молитвен дом Архангел Фостер. И когато в неделя отида на щастлива сбирка, не пропускам нито една, ако ще номерът ми да се провали, вече ме познават. И ми се радват. Ставам поредното събитие с моите единствени по рода си свещени картини. Често прекарвам вечерта, като просто оставям хората да ме разглеждат. И всяка минута е блаженство. Понякога пастирът иска да донеса и медената кифличка, за да изиграем Ева и змията. Разбира се, тогава покривам картините с грим. Някой от братята играе Адам, изгонват ни от райската градина, а пастирът обяснява истината, непорочните лъжи за тази история. Накрая си възвръщаме благословената невинност и с това започва веселбата. Голяма радост е. Тя реши да добави, но всички се интересуват от моята целувка на Фостер. Защото откакто той се пренесе в небесата преди 20 години, малцина са останали да се похвалят със знак, получен лично от него. От молитвения дом удостоверяват и знака. Разказвам им и за това. Аз. Тя се поколеба, но сподели всичко в точни подробности. И Джил се попита къде ли е изчезнала и без това слабата и способност да се изчервява. После грокна, че майки пати много си приличат, толкова невинни, че не можеха да съгрешат, каквото и да направеха. Заради пати и се искаше Фостер наистина да е бил свят пророк, който я е спасил за вечното блаженство. И все пак. Фостер? Ама че фарс? Изведнъж много по-ясната напоследък памет я пренесе в онази зала с стъклената стена, отново се взираше в мъртвите очи на Фостер.
Усети тлъпка в слабините си. Чудеше се какво би направила, ако Фостър бе предложил на нея святата си целувка. И самия себе си. Прогони мисълта от съзнанието си, но не преди Майк да я долови. Невинността в усмивката му бе доста многозначителна този път. Джи остана. Пати, миличка, кога трябва да се върнеш? Олиле, вече трябваше да съм там. Защо? Нали тръгвате в 9:30 сутринта? Да, но... Медената кифличка тъгува за мен. Ревнува, ако излизам за по-дълго. Не можеш ли да й кажеш, че си била на щастлива сбирка? По-възрастната жена прегърна Джил. Така е. Наистина е така. Добре. Аз вече заспивам. Кога искаш да станеш? Върнали се преди 8, сам ще може да прибере моята палатка и да натоварим моите маничета. А закуска? Ще хапна нещо във влака. Като се събудя, само пия кафе. Ще ти направя тук. Милички, вие будувайте колкото ви душа иска. Ще ви събудя на време. Ако изобщо заспиш, Майк не мигва. Изобщо ли? Никога. Изляга се да помисли, но дори не дреме. Госпожа Пайвонски кимна тържествено. Още един знак. Знам. Майк, някой ден и ти ще разбереш истината. Ще бъдеш призован. Може би, съгласи се Джил. Майк, затварят ми се очите. Моля те, сложи ме в леглото. Пренесе се в спалнята, завивките се отметнаха. И тя заспа. Събуди се към 7, измъкна се от леглото и надникна в хола. Лампите не светеха и завесите бяха дръпнати плътно, но двамата вътре не спяха. Чу кроткия уверен глас на Майк. Ти си бог. Ти си бог. Прошепна Патриша Пайвонски, сякаш упоена. Да, Джил е бог. Джил е бог. Да, Майкъл. И ти си бог. Ти си бог. Сега, Майкъл, сега. Джил тихо притвори вратата и отиде да си измие зъбите. След малко съобщи на Майк, че е будна, но той вече знаеше. Когато се върна, холът беше ярко осветен от утринното слънце. Добро утро, любими мой. Целуна ги. Ти си бог, просто отвърна Пати. Да, Пати. И ти си бог. Бог е във всички нас. Огледа Пати в непрощаващата ярка светлина и не вида признаци на умора. И това и беше познато, ако Майк искаше да будува с него цяла нощ, Джил винаги оставаше бодра. Подозираше, че точно сънливостта и с нощи е била хрумване на Майк. И чу мисленото му потвърждение. Кафето, милички. Оказа се, че имам и няколко кутийки портокалов сок. Похапнаха, преливащи от щастие. Джил забеляза, че Пати се замисли. Какво има? Не ми е приятно да споменавам тези неща, но с какво ще се прехранвате? Старата Пати добре си е натъпкала кесийката и си помислих, че... Ох, милата ми! Разсмя се Джил. Извинявай, не биваше да се държа така. Но човека от Марс е богаташ. Не си ли чувала? Госпожа Пайвонски се обърка. Вярно, знаех. Но не можеш да вярваш на всички празни приказки. Ти си най-голямата сладорана на света. Повярвай ми, щом вече сме водни братя, не бихме се колебали да те помолим за помощ. Да споделиш гнездото не е само поетичен израз. Но положението е точно обратното. Ако ти някога имаш нужда от пари, просто ни кажи. Колкото и да са. По което и да е време. Пиши ни. Не, по-добре ми се обади, защото майки представа си няма как да борави с пари. Че аз и в момента държа към 200 000. Искаш ли пари? Госпожа Пайвонски се отърси от вцепенението. Бог да ме благослови, не съм изпаднала в нужда. Ако закъсаш, само свирни. Може да ти се прииска яхта. Майк ще ти я подари с удоволствие. Непременно, Пат. Но още не съм виждал яхта. Госпожа Пайвонски поклати глава. Скъпи мой, не ме изкушавайте. От вас двамата искам само обичта ви. Имаш я, увери я Джил. Не гроквам любов и обич, намеси се Майк. Но Джил винаги говори вярно. Що ме имаме, твоя е. И да знам, че сте спасени. Но вече не се тревожа за това. Майк ми обясни за очакването и защо е нужно. Джил, и ти разбираш, нали? Гроквам. Вече забравих какво е нетърпение. Имам нещо за вас. Достойната татуирана дама отвори чантичката си и извади книга. Милички. Това е екземплярът на новото откровение, подарен ми от благословение Фостър. След нощта, когато остави целувката си върху мен. Искам вие да го вземете. Очите на Джил се наляха със сълзи. Но, Пати.
Братко наш, не бива да ти я вземаме. Ще си купим. Не, това е. Това е вода, която споделям с вас, за да се сближим. Джил скочи от стола. Да, ще я споделим. Вече е на всички ни. Разцелува Пати, но майки я тупна по рамото. Алчно малко, братче, сега е мой ред. Затова винаги ще съм алчна. Човека от Марс целуна новия си воден брат първо по устните, после и там, където бе останала целувката на Фостер. Поумова съвсем набързо според земните мерки за времето, избра съответното място от другата страна, където нямаше да наруши замисъла на Джордж, целуна я. И помисли в разтегнато време, в най-малките подробности. Важно беше да грокне капилярите. Според възприятията на двете жени, той само притисна устни към кожата на Пати. Но Джил долови ехото от неговите усилия. Пати, виж. Госпожа Пайвонски сведе поглед. Като следа от нажежено желязо, в кърваво червено изпъкваше отпечатъкът на устните му. Усети как и омекнаха коленете. Но прояви непоклатимата си вяра. Да, да, Майкъл. Скоро на мястото на татуираната дама пред тях стоеше скромна домакиня в рокля с дълги ръкави и висока яка. И с ръкавици. Няма да се разрева, каза тя сериозно, а във вечността няма сбогуване. Ще очаквам. Целуна ги излезе, без да се озърне. 28 глава. Богохулство. Фостер вдигна глава. Младши, да не те охапа нещо? Това допълнение бе скалъпено набързо и понякога се промъкваха разни неща. Обикновено рояци почти невидими дяволчета. Бяха безвредни, но от охапванията им душите получаваха сърбеж. Ами. Ще трябва да видиш, за да повярваш. Ето, ще върна малко назад. Младши, много ще се очудиш, ако научиш в какво съм готов да повярвам. И все пак наставникът на Дигби му отдели част от вниманието си. Да, трима преходни, видя, че бяха хора. Мъж и две жени. Разсъждаваха за вечното. Нищо странно. Е, и? Чули я какво каза? Архангел Михаил? Какво те притеснява? Какво ме притеснява ли? Ох, в името Божие! Може би е именно така. Нимбът на Дигби потрепваше. Фостер, сигурно не си слушал внимателно. Тя говореше за онова недорасло бандитче, което ме запрати тук. Прегледай пак случая. Фостер увеличи изображението, отбеляза, че ангелът стъжант е прав. Забеляза и още нещо, на което се усмихна блажено. Младши, а откъде знаеш, че не е той? Не съм виждал скоро Майк в клуба, а името му беше задраскано в списъка за хилядолетния турнир по солипсизъм. Това е знамение, че му е възложена оперативна задача. В този сектор Майк е един от най-запалените играчи на солипсизъм. Но тя изрече сквернословие. Едва ли можеш да предположиш колко от идеите на големия шеф са били наричани скверни в някои сектори. Всъщност не би трябвало да се очудваш, като си спомня какви задачи изпълняваше. Но сквернословието е понятие без съдържание и няма нищо общо с теологията. За чистите всичко е чисто. Но все още свидетелствам, младши, към факта, че нашият брат Михаил отсъства в настоящия микромик, пък и не знам какво прави, не сме в един списък за надзор, трябва да добавя, че татуираната дама, изрекла това пророчество, едва ли е способна да сгреши. Самата тя е твърде свята сред преходните. Кой го казва? Аз, защото знам. Фостер отново се усмихна с ангелска благост. Милата малка Патриша, повехтяла, но все още плътски съблазнителна. И пак грее с тази вътрешна светлина. Забеляза без преходна гордост, че Джордж е довършил делото си, откакто бе видял Патриша за последен път. Тази картина как призовават самия него в небесата никак не е лоша, във висшия смисъл. Дано не забрави да потърси Джордж и да го похвали, а и да му каже, че е видял Патриша. Хм, къде ли е сега? Да, художник в отдела за дизайн на Вселената и доколкото си спомняше, работи под прякото ръководство на Твореца. Все едно, главната програма ще го издири за нищожна частица от вечността. Ах, какво възхитително парче беше Патриша, каква трескава набожност. Да бе имала повечко властност, но по-мъничко смирение, щеше да направи истинска жрица от нея. Фостер помисли дали да не върне времето и да я огледа каквато беше преди, но си наложи ангелска сдържаност. Имаше толкова работа. Младши, не се занимавай с това. Имам нещо да ти кажа. Дигби застина в очакване.
Фостър чукна по нимба си, дразнещ навик, но така медитираше по-лесно. Младши, трудно ти се удава ангелската форма. Съжалявам. Съжаленията нямат място във вечността. Но истината е, че мислите ти са заети с онзи младеж, който може да е, а може и да не е нашият брат Михаил. Не ме прекъсвай. Първо, не на тебе се пада да съдиш инструмента, отзовал те от материалния свят. Второ, не те дразни той, едва си го познавал, а се тюхкаш за онази дребничка чернокоса секретарка. Заслужила е моята целувка дълъг преходен период, преди да бъдеш призован тук. Нали? Все още проверявах вярата й. В такъв случай не се съмнявам, че изпитваш ангелско удоволствие от факта, че и архиепископ Шорт, след като също провери вярата й напълно и до край, казах ти, че ще се справи, я намери за достойна и сега тя се радва на по-неограниченото щастие, което заслужава. Да. Един пастир трябва да се радва на плодовете от своя труд. Когато бъде призован, той също ще опознае тази радост. И така, има свободно място за пазител-стажант в новооткрит сектор. Признавам, длъжността е под номиналния ти ранг, но пък ще придобиеш добър ангелски опит. Планетата. Е, можеш да я смяташ и за планета. Сам ще видиш как стоят нещата. Е населена с триполова, а не с двуполова раса. От висш източник знам, че дори Дон Жуан не успял да пробуди у себе си земен интерес към някой от трите пола. Не е предположение, изпратили го там като експериментатор. Разпищял се и умолявал да бъде върнат в малкия самотен ад, който сам си е сътворил. Пращаш ме в девета глуха, а? За да не се намеся? Стига, стига. Не можеш да се намесиш, това е единствената невъзможност, позволяваща всичко друго да е възможно. Още щом пристигна, опитах се да ти внуша това. Но не се сърди, имаш вечно позволение да опитваш. Заповедта ти включва и обратен времеви преход, така че ще можеш да надзърташ в преходното тук и сега, без да пропуснеш нищо. Хайде, отлитай и започвай. И аз имам работа. Фостър се върна към заниманията си. О, да, една нещастна душа, временно назначена като Агнес Дъглас. Да служиш за остен на някой друг е тежка задача, но тя се справяше неуморно. Задачата й бе приключила и сега тя щеше да има нужда от почивка и възстановяване. Неизбежната умора след битката. Ще рита, ще врещи и ще бълва ектоплазма от всички отвърстия. Да, след толкова труд непременно ще има нужда от екзорсизъм. Но всички задачи бяха трудни. Агнес Дъглас беше оперативен агент, на който можеше да се разчита. Можеше да изпълни и най-нежеланото от всички поръчения, стига по същество да не засяга девствеността й, дори да я изгорят наклада или да изгние в манастирска килия. Винаги се справяше. Не че Фостър много си падаше по девствениците, просто отдаваше дължимото на всяка добре свършена работа. Още веднъж погледна към госпожа Пайвонски. Ето съратничка, на която можеше да се възхити искрено. Скъпоценната малка Патриша. Ах, какво благословено, пищно маце беше. 29 глава. Щом вратата се затвори зад Патриша, Джил попита. А сега какво, Майк? Тръгваме. Джил, ти си чела някои книги по психопатология. Да, но не колкото тебе. Разбираш ли символизма на татуировките? И на змиите? Естествено. Знаех това за Пати, още откакто се запознахме с нея. Надявах се да измислиш някакъв начин. Не можех, преди да станем водни братя. Сексът е добро и помага. Но само като споделяне и сближаване. Гроквам, че ако го бях направил, без да се сближим. Е, не знам. Гроквам, че не би могъл, Майк. И това е една от многото причини да те обичам. Още не гроквам любов. Джил, аз не гроквам и хората. Но не исках Пати да си отиде. Тогава я спри. Нека остане с нас. Очакване, Джил. Знам. Той добави. Съмнявам се, че бихме и дали всичко, от което има нужда. Тя иска да се раздава непрекъснато, на всеки. Щастливите сбирки, змиите и баламите не са достатъчни за Пати. Тя иска да се отдаде върху алтар на всеки в света, през цялото време. За да направи хората щастливи. А новото откровение. Гроквам, че за други е различно. Но за Пати е точно това. Да, Майк. Добрият ми Майк. Време е да тръгваме. Избери си рокля и си вземи чантичката. Ще махна буклуците. Джил си каза малко тъжно, че би запазила една-две дреболии. Майк винаги тръгваше на път само с дрехите по себе си. Изглежда грокваше, че и тя предпочита да е така.
Ще носи онази синята. Хубава е. Роклята долетя плавно, спря над главата и се намести по тялото й, когато Джил вдигна ръце. Ципът се дръпна нагоре. Обувките се плъзнаха към нея и тя стъпи в тях. Готова съм. Майк бе доловил вкуса на мисълта й, но не смисъла. Твърде далеч беше от марсианските представи. Джил, искаш ли да спрем някъде и да се оженим? Тя помисли. Днес е неделя, не могат да ни издадат документ. Значи утре. Гроквам, че ще ти хареса. Не, Майк. Защо не? Няма да се сближим повече така, вече споделяме водата. Вярно е и на марсиански, и на английски. Така е. Има и причина, която мога да изразя само на английски. Не искам Доркас, а ни Мириам. Също и Пати, да си помислят, че се опитвам да ги избутам настрани. Джил, никоя от тях не би го помислила. Няма да рискувам, защото няма нужда. Ти се ожени за мен в една болнична стая преди цяла вечност. Тя се поколеба. Но можеш да направиш нещо друго за мен. Какво? Ами да ме наричаш с галени имена, както аз тебе. Добре, Джил. Какви да бъдат? Ох! Тя го целуна набързо. Майк, ти си най-милия мъж, когато съм срещала. И най-вбесяващото същество на двете планети на куп. Не се притеснявай. Просто ми казвай малко братче понякога. Тогава всичко ми трепка отвътре. Добре, малко братче. Олеле! Я да излизаме по-бързо, преди пак да сме се пъхнали в леглото. Ще те чакам долу, трябва да уредя сметката. Качиха се в първия отпътуващ автобус. Седмица по-късно отидоха у дома, споделиха вода няколко дни и потеглиха без сбогуване. Майк отказваше да свикне с този човешки обичай. Казваше довиждане само на случайни познати. Скоро се озоваха в Лас Вегас. Майк започна да изучава различните игри, а Джил си запълваше времето, като се включи в едно шоу. Не можеше да пее или танцува. Но чувствените разходки по сцената само по висока шапка, усмивка и оскъдни парченца лъскав плат бяха точно като за нея в този нов Вавилон на Запада. Предпочиташе да се занимава с нещо, когато Майк беше зает, а той някак успяваше да й уреди работата, която Джил си избираше. Казината работеха почти денонощно и Майк беше много зает. Внимаваше да не печели твърде много, придържаше се към границите, определени от Джил. След като издоеше всяко казино с по няколко хилядарки, връщаше парите полека чрез дребни загуби. Не искаше да се набива в очи като голям късметлия. После стана крупие, не се месеше във въртенето на малкото топче, а само наблюдаваше хората и се стараеше да грокне защо ги привличат хазартните игри. Грокваше нагон, напрегнато сексуален по същността си. Но сякаш грокваше и злина в това. Джил смяташе клиентите в грамадното кабаре-ресторант за обикновени балами и не им обръщаше внимание. Но установи с изненада, че и харесва да им се показва. С все по-силната си марсианска честност тя се зае да разнищи подбудите си. Винаги бе приемала с удоволствие одобрителните погледи на мъжете, които и бяха достатъчно симпатични. Дразнеше се, че видът на тялото й не означаваше нищо за Майк, макар че той бе привързан към същото това тяло така, както една жена може само да си мечтае. Стига да не потъваше в мислите си. Но и тогава беше щедър. Позволяваше и да го изтръгне от унеса и се обръщаше към нея, без да се оплаква, усмихнат, възбуден и нежен. Все пак това беше чудатост, като неспособността му да се смее. След като свикна с ролята си в шоуто, Джил реши, че й допада възхищението на непознатите, защото Майк само това не можеше да й даде. Но честността скоро прати тази теория на буклука. Мъжете в публиката най-често бяха твърде стари, дебели и плешиви, за да ги хареса Джил, а и тя се отнасяше с презрение към развратните дъртаци, макар и не към всички старци. Джубал можеше да я гледа нахално и да си служи с доста груб език, без у нея да остане чувството, че иска да я опипа насаме. Сега откри, че все пак не скърца с зъби от погледите на развратните дъртаци. Когато усещаше възхищението или направо разпалената им поход, не отвръщаше с неприязен, а се изпълваше с самодоволство. До сега ексхибиционизъм беше за нея само абстрактно понятие и слабост, към която се отнасяше с пренебрежение. Различи го у себе си, помисли и реши, че или тази форма на самолюбване е нормална, или самата тя не е наред. Но не долавяше нищо болезнено, чувстваше се по-здрава от всякога.
Винаги бе имала непоклатимо здраве, твърде полезно в нейната професия, но вече не помнеше от кога не е кихнала. Дори месечният цикъл не й дотягаше с нищо. Добре, щом една здрава жена няма нищо против да я зяпат, от това следва, както нощта от деня, че и на здравите мъже им харесва да гледат, иначе няма никакъв проклет смисъл. Едва сега разбра, поне с ума си, Дюк и неговата колекция от снимки. Реши да поговори за това с Майк, но той не разбра защо Джил изобщо се е дразнила някога от нежелани погледи. Споделяше неприязънта към излишен телесен допир. Дори отбягваше да се здрависва, искаше да го докосват само водни братя. Джил не беше сигурна къде е границата. Когато Майк прочете за хомосексуалността и не я грохна, тя му обясни. Заедно с правилата как да отбягва на трапниците. Знаеше, че хубав мъж като него ще привлича обратните. Той се вслуша в съвета и дори помисли лицето си по-мъжествено. Но Джил не би могла да каже дали Майк би отблъснал, да речем, Дюк. За щастие, всичките му водни братя бяха или несъмнено мъже, или жени, та нямаше накъде повече. Тя подозираше, че Майк грокваше някаква злина в горките объркани създания, стремящи се към своя пол. И никога не би им предложил вода. Майк не схващаше и защо сега на нея и харесва да я гледат. Настроенията им съвпаднаха горе-долу, само когато Джил стана безразлична към зяпачите в карнавала. Досещаше се, че още тогава е започнала промяната, защото равнодушието й не е било напълно искрено. В стремежа да свикне с човека от Марс се бе отърсила отчасти от наложените и културни условности, фалшивата свенливост, от която може да страда дори една медицинска сестра. Но не знаеше, че е превзета, докато не се освободи от предразсъдъците. Най-после беше способна да си признае, че у нея има весело безсрамие като разгонена котка. Опита се да обясни на Майк собствената си теория, че самодоволното показване и воайорството се допълват взаимно. Майк, истината е, че се кефя, когато мъжете ме оглеждат. Е, важи за почти всички. И сега гроквам, че на Дюк му е приятно да гледа снимки, колкото по-секси, толкова по-добре. Това не означава, че съм готова да легна с всеки, както и Дюк не би помислил да натисне всяка жена от онези снимки. Но когато ме зяпат и ми казват с поглед, че съм желана, усещам как се сгрявам. Веждите й се свиха. Защо ли не си направя някоя неприлична снимка и да я пратя на Дюк? За да му покажа колко съжалявам, че съм намирала някакъв недостатък у него. Ако е слабост, имам я аз, но в женския й вид. Гроквам, че не е нищо лошо. Добре, ще намерим фотограф. Тя поклати глава. Не, просто ще му се извиня. Дюк никога не се е опитвал да ме сваля и не искам тепърва да му хрумват идеи. Джил, не искаш Дюк, така ли? В съзнанието й отекнаха думите воден брат. Хм, не съм мислила. Май съм се опитвала да ти бъда вярна. Но гроквам, че си прав. Не бих отказала на Дюк и ще ми е много приятно. А ти какво би казал, мили? Гроквам добро, сериозно отвърна Майк. Ех, благородни мой марсианецо, случва се понякога една земна жена да се радва поне на показната ревност. Но не вярвам някога да грокнеш, що е ревност. Любими, какво би грокнал, ако някой от баламите ми се беше натиснал? Усмивката му почти не пролича. Гроквам, че щеше да изчезне. Яс. Но, Майк. Чуй ме, скъпи. Обеща да не правиш това, освен в крайно напечено положение. Ако ме чуеш да пищя, проникнеш в съзнанието ми и разбереш, че съм в опасност, тогава да. Но съм се справила с истински вълци и когато ти още беше на Марс. В 9 случая от 10 момичетата отчасти сами си просят изнасилването. Затова не прибързвай. Ще запомня. Иска ми се да пратиш неприлична снимка на Дюк. Какво? Ако ще се предложа на Дюк, и може би ще го направя, щом ми подхвърли тази идея, просто ще го раздрусам за раменете и ще го попитам, готов ли си, защото аз съм. Не искам да му пращам снимки, както онези неприятни жени пращаха на тебе. Но ако искаш, нямам нищо против. Майк се намръщи. Ако имаш желание да му пратиш неприлична снимка, направи го. Иначе не дай. Но аз се надявах да видя как ще ти направят неприлична снимка. И какво означава това? Майк се озадачи от рязката промяна в настроенията на Джил, както не разбираше и смисъла в художествената колекция на Дюк. Но бледото марсианско подобие на буйната човешка сексуалност не му даваше основа, за да грокне ексхибиционизма и воайорството, свенливостта и нарцисизма. Той добави.
Неприлично означава малка злина, но аз гроквам, че ти говореше за добро. Е, мисля си, че снимката може да бъде и едното, и другото. Зависи за кого е. Майк. Просто трябва да ти покажа. Не мога да ти обясня. Ще дръпнеш ли завесите? Така е добре. Ето, тази поза е съвсем малко неприлична. Всяко момиче от шоуто я използва да повъзбуди духовете. Но тази е несъмнено неприлична. Тази пък е прекалено. А ето тази е толкова неприлична, че не бих го направила изкърпа на лицето, освен ако ти поискаш. Ако ще си покриваш лицето, защото да поискам? Питай Дюк. От мен толкова. Не гроквам злина, не гроквам и добро. Това е. Послужи си с марсианската дума за пълно отсъствие на чувства. Майк се оплете в тези сложни и неясни понятия, говориха още дълго, на марсиански, когато беше възможно, заради изтънчените разграничения в емоциите и ценностите. И на английски, защото в него бяха отразени тези представи. За да разгадае тайната, Майк заема се до самата сцена вечерта. Джил му подсказа как да бутне рушвет на разпоредителя. Тя излезе с другите момичета за първия номер, усмихваше се на всички, но на Майк намигна. С неговото присъствие сгряващото удоволствие се засили несравнимо. Помисли си, че ако угасят прожекторите, ще свети в тъмното. Момичетата се подредиха в жива картина и Джил се оказа само на 3 метра от Майк, вече я пускаха в първата редица. Режисьорът я премести още на четвъртия ден и добави, «Хлапе, не знам какво излъчваш. Имаме двойно по-пищни гърли от тебе, но клиентите те зяпат с увиснали челюсти». Тя зае позата и заговори мислено на Майк. Усещаш ли нещо? Не гроквам в пълнота. Виж на къде гледам аз, братко. Към онзи дребусък. Трепери. Купне е за мен. Гроквам жаждата му. Сега виждаш ли го? Джил се вторачи в клиента, за да погледне и Майк през нейните очи. Усъвършенстваше се в грокването на марсианското мислене и с сближаването помежду им, започнаха да си служат с това простичко марсианско удобство. Джил още не успяваше да го овладее добре. Но Майк виждаше с очите й, що ме повикаше със съзнанието си. Грокваме го заедно, съгласи се Майк. Силна жажда за малкото братче. Да. Прекрасна мъка. Новата мелодия подсказа на Джил да се включи в бавната обиколка на сцената. Ходеше с горда чувственост и усещаше как желанието й се разгаря в отговор на емоциите й от Майк и от дребничкия мъж. Пренареждането я постави точно срещу разпаления клиент. Тя не отделяше поглед от очите му. Случи се нещо съвсем неочаквано, защото Майк не бе споменал, че е възможно. Тък му се остави в нея да нахлуят преживяванията на непознатия, полюшваше тялото си дразнещо насреща му и предаваше на Майк какво изпитваше. Когато изведнъж се видя през чуждите очи и я завладя първичният нагон, с който я гледаше дребосъкът. Спъна и щеше да падне, но Майк я подхвана отдалеч и я закрепи, докато се овладя. Второто зрение я напусна в миг. Красавиците тръгнаха към дъното на сцената. Зад колисите едно момиче я попита. Джил, какво ти стана? Токчето ми се закачи. Не съм виждала по-ловко отърваване от меля. Все едно беше кукла на конци. Точно така, миличка. Ще помоля някой от сценичните работници да погледне онези дъски. Май са се разковали. До края на шоуто Майки позволяваше да се погледне през очите на различни непознати, но се постара да няма повече изненади. Джил се смая, толкова различна изглеждаше за всеки. Един забелязваше само краката й, друг се прехласваше по извивките на тялото й, трети се вторачваше в штръкналите й гърди. После Майки я насочи мислено към други момичета. Тя си отдъхна, когато усети, че Майк ги възприема, както и тя. Но по-остро. Изпита истинско изумление, когато разбра, че възбудата й нараства, ако гледа момичетата заедно с Майк. Той излезе от кабарето преди края, за да не се блъска сред тълпата. Джил не очакваше да го види преди сутринта, защото бе казал, че ще отдели време само за нейния номер. Но когато се върна в хотела, долови присъствието му, преди да доближи стаята. Вратата се отвори. Здравей, любими! Много се радвам, че те заварих. Той се усмихна нежно. Вече гроквам неприличните снимки. Дрехите изчезнаха. Хайде, покажи ми неприлични пози. А, но да, разбира се. Започна да заема същите пози като преди. Майк я оставяше да се види с неговите очи. Тя гледаше и споделяше емоциите му.
и нейните се разгаряха във все по-силен отговор. Накрая измисли най-похотливата поза, достъпна за въображението й. Неприличните пози са добро, сериозно каза Майк. Да, сега аз ги гроквам. Какво чакаш още? Зарязаха работата и минаха през всяко весело местенце. Джил установи, че гроква неприличните пози само през мъжките очи. Ако Майк гледаше, тя споделяше настроението му, от обикновеното удоволствие до яростния нагон. Но щом вниманието му се отвлечеше, танцорката или стриптизьорката се превръщаше в жена като всички други. Реши, че така е най-добре. Щеше да й дойде малко отгоре да открие и лесбийски наклонности у себе си. Но беше забавно, голямо добро, да вижда момичетата през очите му. И добро до възторг да знае, че най-после вижда така и нея. Преместиха се в Пало Алто, където Майк се опита да погълне цялата библиотека Хувър. Но скенерите не бяха програмирани да показват текста с такава скорост, нито пък Майк успяваше да обръща страниците достатъчно бързо, за да прочете всичко. Накрая си призна, че събира информация по-бързо, отколкото успява да я грокне, дори да прекарва всички часове извън библиотеката в размисъл. Джил си отдъхна и реши да отидат в Сан-Франциско, където Майк се зае с системно проучване на това, което го интересуваше. Един ден тя се върна в апартамента и го завари сред купчина книги, Талмуда, Камасутра, Библията в няколко превода, книга на мъртвите, книгата на мормоните, скъпоценния екземпляр на Пати от новото откровение, различни апокрифи, Корана, пълната версия на златната клонка и писанията на още десетина големи и малки религии. Нещо лошо ли е станало? Джил, не гроквам. Очакване, Майкъл. Очакване на пълнота. Не мисля, че този път очакването ще ми донесе пълнота. Знам какво не е наред. Не съм човек, а марсианец в човешко тяло. Мили, за мен си човек без никакви уговорки. И много ми харесва тялото ти. О, грокваш за какво говоря? Не гроквам хората. Не разбирам това многообразие от религии. А при моята раса? Твоята ли, Майк? Извинявай. Трябваше да кажа при марсианците. Те имат само една религия, и не е вяра, а увереност. Ти грокваш. Ти си бог? Да, съгласи се Джил. Гроквам. Но на марсиански. Миличък, английските думи не изразяват същото. Не знам защо. Ами. На Марс, ако искаме да научим нещо, питаме старите и отговорът никога не е грешен. Джил, възможно ли е ние хората да нямаме стари? Тоест, да нямаме души. Когато се обестелесяваме, умираме ли? Без нищо да остане. Нима тънем в невежество, защото и без това няма значение. Защото си отиваме за толкова кратко време, че не би стигнало на марсианец и за едно размишление. Кажи ми, Джил, ти си човек. В усмивката й личеше само сериозна благост. Ти сам ме научи. Показа ми вечността и вече не можеш да ми я отнемеш. Няма как да умреш, Майк, можеш само да се обестелесиш. Посочи себе си и с двете си ръце. Това тяло, което ме научи да виждам през твоите очи. И което любиш толкова хубаво, ще изчезне някой ден. Но не аз. Ти си бог и аз съм бог, ние сме бог завинаги. Не знам къде ще бъда и дали ще помня, че някога съм била Джил Бордман, която доволно е била инжекция и също толкова доволно се е поклащала почти гола под прожекторите. Харесвах си тялото. С неприсъща проява на нетърпение Майк махна дрехите й. Благодаря ти, скъпи. Да, беше ми приятно в това тяло. Беше приятно и за тебе, за двама ни. Но не очаквам да ми липсва, когато му мине времето. Надявам се да ядеш от него, когато се обестелеся. О, да, стига аз да не се обестелеся пръв. Не ми се вярва. Ти владееш много по-добре прекрасното си тяло и подозирам, че ще прекараш в него поне няколко века. Ако не решиш да го напуснеш по-рано. Може и това да стане. Но не сега. Джил, толкова упорито се опитвах. В колко църкви сме ходили? Във всички, каквито ги има в Сан-Франциско. Дори не помня вече колко пъти отивахме на служби за търсещите светлината. Само за да зарадваме Пат. Не бих стъпил там повече, ако ти не беше сигурна, че тя ще е доволна да не се отказваме. Да, Пат има нужда от това. Не бива да я лъжим, ти не знаеш как, а аз не мога да постъпя така с нея. Всъщност, призна Майк, фостеритите доста неща са налучкали. Разбира се, при тях всичко е изкривено. Напипват слепешката, както аз се опитвах в карнавала. Но никога няма да видят грешките си, защото това.
посочи книгата на Пати, е пълен буклук. Вярно. Но Пати просто не вижда тази част. Защитена е чрез невинността си. Тя е Бог и се държи съответно. Само че не го съзнава. Аха, такава си е нашата Пат, съгласи се Майк. Вярва ми, само когато намеря правилните думи. Чуй ме, Джил, остана ми да търся само на три места. Науката. Но още в гнездото научих повече за устройството на Вселената, отколкото земните учени биха могли да преглътнат. Дори няма как да поговоря с тях за елементарно явление като левитацията. Не ги подценявам. Правят каквото трябва. Гроквам това в пълнота. Но те не търсят онова, което ми е нужно, няма да грокнеш пустинята, ако преброиш колко песъчинки има в нея. Философията уж била способна да обхване всичко. Нима. Накрая всеки философ остава със същото, с което е започнал, освен заблудените, които доказват предпоставките чрез заключенията си. Като Кант или другите любители да си гонят опашката. Значи отговорът трябва да е тук. Той посочи купчината книги. Но не е. Частички от грокване на истината, никога цялост. Или казват, че трябва да приемеш общото чрез вярата. Вярата ли? Ама че мръсна дума? Джил, защо не я спомена, когато ме учеше кои думи не бива да казвам пред хората? Ето че измисли шега, усмихна се тя. Не съм искал да се пошегувам. И не виждам нищо смешно. Джил, дори за тебе не направих нищо добро. Преди ти се смееше често. Аз не се научих на това, но ти престана. Вместо аз да стана човек, превръщам тебе в марсианец. Щастлива съм, мили. Може би просто не забелязваш кога се смея. Ако се засмееш в другия край на града, пак ще те чуя. Така гроквам. Щом престанах да се страхувам от смеха, забелязвам го винаги. Особено твоя. Грокна ли го, ще грокна хората. Надявам се. Тогава ще помогна на някой като Пат. Ще я науча на онова, което знам, ще се получа от нея. Ще се разберем един друг. Майк, за Пати е достатъчно да те вижда понякога. Защо не отидем при нея, скъпи? Да се махнем от тази ужасна мъгла. Сега тя си е у дома. Сезонът за карнавалите свърши. Нека отидем на юг при нея. А и винаги съм си мечтала да видя Баха Калифорния. Там е по-топло, ще се размотаваме заедно. Ще бъде забавно. Добре. Джил стана. Да се обличам тогава. Искаш ли да запазиш тези книги? Мога да ги изпратя на Джубал. Майк штракна с пръсти и остана само подарокът от Патриша. Тази ще я вземем, иначе Пати ще се обиди. Джил, точно сега ми се иска да отидем в зоологическа градина. Хайде. Когато някоя камила се изплюе по мен, ще я отвърна със същото и ще я попитам защо е толкова намусена. Може пък камилите да са старите на тази планета. И затова всичко е толкова сбъркано. Майк, втора шега за един ден. Само че не се смея. Ти също. И камилата не се смее. Сигурно защото гроква. Тази рокля харесва ли ти? Искаш ли и нещо отдолу? Да, мили. Студено е. Лекичко нагоре. Издигна я половин метър над пода. Бикини. Чорапогащник. Обувки. Слизаш. Вдигни си ръцете. Сутиен. А, нямаш нужда от това. Сега роклята и вече имаш приличен вид. И си хубава, каквото и да означава това. Изглеждаш добре. Може пък да стана прислужник, ако не ме бива за нищо друго. Къпане, шампуани, масажи, прически, грим, туалети за всякакви случаи. Научих се и да ти правя маникюр. Доволна ли сте, мадам? Съвършен си, миличък. Да, гроквам. Изглеждаш толкова добре, че май ще запратя в нищото дрехите и ще ти направя масаж. От онзи за сближаване. Да, Майкъл. Мислех, че си научила очакването. Първо ще ме заведеш в зоологическата градина и ще ми купиш пакетче фъстъци. В парка Голдън Гейт вятърът беше вледеняващ, но Майк не забелязваше, а Джил вече се учеше как да не усеща студа. Все пак и стана приятно да отпусне самоконтрола при топлите клетки на маймуните. Иначе не й харесваше тук, тези същества твърде наподобяваха хората. Вече си мислеше, че се е отърсила от предразсъдъците, израсна до марсианското трезво приемане на всичко телесно. Откритото снушаване на маймуните не я дразнеше. Не беше тяхна вината, че нямаха уединение. Гледаше ги без погнуса. Но всичко при тях беше човешко, твърде човешко, всяка гримаса, всеки озадачен поглед и напомняше за най-неприятните черти на собствената й раса.
Предпочиташе лъвовете, величествените мъжкари, надменни дори в плен, спокойните майчински грижи на женските. И царствената красота на бенгалските тигри, от чието очи надзърташе джунглата. Малките, смъртно опасни леопарди, чиято миризма не можеше да премахне дори климатичната инсталация. Майк споделяше предпочитанията й. Често оставаха часове наред при хищниците или при птиците, или пък при змиите и крокодилите. Зяпаха тюлените, веднъж Майк и каза, че щяло да е голямо добро, ако се е родил тюлен на тази планета. При първото си запознанство с зоологическата градина Майк се разстрои. Джил се принуди да настоява, че той първо трябва да грокне, а не веднага да освобождава животните. След време Майк разбра, че повечето от тях нямаше да оцелеят на свобода, тук имаха подобие на свое гнездо. Изпадна в транс задълго, а после никога не понечи да махне решетките и дебелите стъклени прегради. Обясни на Джил, че най-сетне грокнал, те служат не толкова да задържат животните в клетките им, а да държат хората настрани. Майк вече не пропускаше възможност да се отбие в зоологическата градина. Но днес дори мрачните муцуни на камилите не го изтръгнаха от лошото настроение. Не го развеселиха и маймуните. Двамата стояха пред клетка с капуцини, наблюдаваха ги как ядат, спят, ухажват се, пощят се и се мотаят безцелно, чакащи фъстъци от Джил. Подхвърли още един на мъжкар, но много по-едър от него не само му взе фъстъка, но го и зашлеви по главата. Дребосъкът не се опита да отблъсне мъчителя си. Заудря си умруци по пода и завръщя в безсилна ярост. Майк го гледаше сериозно. Изведнъж обидената маймуна скочи през цялата клетка, сграбчи една по-малка и я наби още по-зле. Жертвата се сви в един ъгъл и заскимтя. Другите маймуни дори не се обърнаха. Майк отметна глава назад и се разсмя, не можеше да укроти неудържимите пристъпи. Задъха се, затрепери и се свлече на пода, без да млъкне за секунда. Престани, Майк. Той не се сви в зародишна поза, но кикотът все така се изтръгваше от гърлото му. Дотича един от служителите. Госпожо, имате ли нужда от помощ? Бихте ли ни повикал такси? Въздушно, наземно, все едно. Трябва да го измъкна от тук. Не е добре. Да ви повикам линейка. Май има истеричен пристъп. Все ми е едно. След няколко минути натика Майк в автоматично такси, набра адреса и каза разтревожено. Моля те, чуй ме. Трябва да престанеш. Той се успокои малко, но ту се подхилваше, ту се изсмиваше гръмко, а Джил му бършеше очите. Заведе го в апартамента, съблече го и го накара да легне. Отпусни се, миличък. Ако искаш, оттегли се от света за малко. Добре съм. Най-после съм добре. Надявам се, въздъхна Джил. Оплаши ме. Извинявай, малко братче. И аз се оплаших първия път, когато чух смях. Майк, какво стана? Джил. Гроквам хората. Говоря вярно, малко братче. Гроквам. Да, Джил, сега гроквам хората. Малкото ми братче. Скъпоценната ми любима. Дяволче с прекрасни крака и чудесно, похотливо, порочно, безгранично желание. С хубави гърди и стегнато задниче. С кротък глас и нежни ръце. Милата ми. Майкъл. О, да, знаех думите. Просто не знаех кога и как да ги кажа. Нито защо ти искаше да ги чуеш от мен. Обичам те, слънчице мое. Вече гроква ми любовта. Винаги си я гроквал. И аз те обичам, о безкосмен орангутен такъв. Любими мои. Да, орангутен. Ела тук, маймунке, сложи си главата на рамото ми и кажи някой виц. Само ще си разказваме вицове ли? Просто ще се гушкаме. Кажи ми виц, който не съм чувал и ще видиш, че ще се засмея съвсем на място. Сигурен съм. И ще ти кажа защо е смешно. Джил. Гроквам хората. Но как, скъпи? Можеш ли да ми кажеш? Да говорим ли на марсиански? Не. Точно това е важното. И аз съм като другите хора. Затова ще го кажа с човешка реч. Открих защо се смеят хората. Защото ги боли. Защото само това заглушава болката. Джил го изгледа озадачено. Майче, аз не съм като хората. Не те разбирам. О, човек си още как, малка маймунке. Грокваш по навик, затова не се замисляш. Израснала си сред хора. Но аз не съм. Все едно съм бил кутре, което не е виждало друго куче. Не съм могъл да стана като господарите си, но не съм се научил да бъда куче. Трябваше да се науча все пак. Брат Махмуд ме учеше, Джубал ме учеше. И още мнозина.
Ти ме научи най-добре. Днес си заслужих дипломата и се разсмях. Горкият малък капуцин. За кой от всички говориш? Големият беше гаден. Същият се оказа и онзи, на когото хвърлих фъстък. Нищо смешно нямаше. Джил, милата ми Джил, твърде голяма доза марсианско мислене си погълнала. Разбира се, не беше смешно. Беше истинска трагедия. Затова нямаше как да не се засмея. Взрях се в клетка с маймуни. И изведнъж видях накуп всички подли, жестоки и напълно неразбираеми неща, които виждах, чувах и за които четох, откакто съм сред своята раса. Толкова ме заболя, че не усетих кога се разсмях. Но, Майк, нали се смеем на нещо приятно, а не на най-ужасните неща в живота? Тъй ли? Спомни си Лас Вегас. Когато вие, момичетата, излизахте на сцената, някой смееше ли се? Ами, не. А бяхте най-приятните в цялото представление. Вече гроквам, че ако публиката започнеше да се киска, вие щяхте да се обидите. Но не, те се смееха, когато клоунът се препъваше и падаше. На всичко, което не е добро. Не всички хора се смеят на това. Нима. Вероятно не съм грокнал в пълнота. Любима, измисли нещо смешно. Виц, шега, каквото и да е. После ще видим дали някъде не е скрита злина и дали щеше да се смееш, ако липсваше. Майк се запъна за миг. Гроквам, че ако маймуните станат хора, ще се смеят. Може би. Обзета от съмнения, Джил старателно порови в паметта си за неустоимо смешни шегички. И всички в клуба казали да. Да се поклоня ли трябваше? Не едното или другото, идиот такъв, и двете. И тогава тъща му припаднала. Защо да ти преча? Хванах се на бас, че ще го направиш. Отказа се от измислените истории и опита да си спомни някоя по-смешна случка. Майтапи, а? Всички само потвърждаваха думите на Майк. А като се сети какви представи за приятелска шега имаха лекарите. Направо трябва да ги държат зад решетки. Какво още? Как бикините на Елза Мей паднаха на пода в столовата? За самата Елза не беше никак смешно. Или пък когато... Джил промълви намусено. Явно плесниците между клоуните са върха на хумора. Майк, това изобщо не показва хората в добра светлина. Напротив. Как така? Въобразявах си. Беше ми казано, че смешното е нещо добро. Не е. И не е смешно за човека, на когото се случва. Като онзи шериф, когато остана без гащи. Доброто е в смеха. Гроквам, че е смелост. Споделяне срещу болката, тъгата и поражението. Майк, никак не е добре да се присмиваш на хората. Вярно. Но аз не се присмивах на маймунката. Смеех се на самите нас. На хората. Изведнъж разбрах, че съм човек и просто не можех да се спра. Той помълча. Трудно е да се обясни, защото ти никога не си живяла на Марс. Там никога няма на какво да се смееш. Всичко смешно за нас, хората, или не се случва на Марс, или не му се позволява да се случи. Любима, свободата, както ние я разбираме, не съществува там. Всичко е замисъл на старите. А онова, на което щяхме да се смеем тук, на Марс не е смешно. Няма я злината. Например, в смъртта. Смъртта изобщо не буди смях. А защо има толкова шеги за нея? Джил, смъртта е толкова тъжна за нас, хората, че просто сме принудени да й се присмиваме. Всички религии си противоречат непрекъснато една на друга, но има и какво да ги обедини, измислят какви ли не начини да вдъхнат храброст на хората, за да се смеят, дори когато умират. Майк се замисли и Джил усети, че почти е изпаднал в транс. Джил, възможно ли е да съм сбъркал от самото начало? Възможно ли е всяка религия да казва истината? Но как си го представяш? Майк, ако една е праведна, всички останали не са. И какво от това? Я ми посочи най-краткия път да обиколиш Вселената. На където и да покажеш, все този път сочиш. Всъщност, сочиш себе си. Доказа ли ми нещо с тези думи? Майк, ти ме научи на верния отговор, ти си Бог. Да, ти си Бог, красавице. Но този най-главен факт не зависи от вярата и може би означава, че всяка вяра е истинна. Е, що ме така? Точно сега искам да се преклоня пред Шива. Джил смени темата решително с недвусмислен жест. Малка езичница, тихо каза Майк. Ще те изнесат от Сан-Франциско, вързана за прът. Но нали отиваме в Лос-Анджелис, тай никой няма и да забележи. Ох, ти си Шива. Танцувай, Кали, танцувай.
Тя се събуди през нощта и го видя да стои до прозореца, загледан в града. Тревожиш ли се, братко? Майк се обърна към нея. Не е нужно всички да са толкова нещастни. Миличък, нека те заведа у дома. Градовете те потискат. Но и там ще знам същото. Болка, страдание, глад, насилие. Изобщо не са необходими. Глупаво е, също като при маймуните. Да, любими. Не е твоя вината. Моя е. Ами. Както го казваш, може би е вярно. Не е само този град. Има милиарди хора по света. Не можеш да им помогнеш. Чудя се. Майк седна до нея. Вече ги гроквам, мога да им говоря. Джил, сега бих направил нашия номер така, че баламите да се скъсат от кикот. Сигурен съм. А защо да не го направим? Пати ще се радва. Аз също. Харесваше ми да съм с карнавала. Вече споделихме вода с Пати и все едно, че сме си у дома. Той не отговори. Джил знаеше, че се опитва да грокне. Очакваше. Джил, как трябва да постъпя, за да ме посветят в сън? Част четвърта. Неговата скандална кариера. 30-та глава. Първата смесена група от заселници стъпи на Марс. Шестима от 70-те оцелели в първата група се завърнаха на Земята. Бъдещи заселници се подготвяха на надморска височина 5000 метра в перуанските Анди. Една нощ президентът на Аржентина се премести в Монтевидео, понесъл два куфара. Новият президент е заведе дело за екстрадирането му пред Върховния съд. Искаше поне да си върне съдържанието на куфарите. В Националната катедрала имаше закрита за упокойна служба за Агнес Дъглас, на която присъстваха само 2000 души. Коментаторите отдадоха дължимото на твърдостта, с която генералният секретар понасяше тежката загуба. Тригодишна кобила на име инфлация, понесла към финала 5-10 килограмово жокейче, спечели голямото дерби в Кентъки и познавачите прибраха 54 към едно от залозите си. Двама от гостите на колониалния въздушен хотел на Луизвил, щат Кентъки, се обезтелесиха, единият доброволно, другият от инфаркт. Навсякъде из щатите се появи нелегално издание на неодобрената биография Дяволът и преподобният Фостер. До свечеряване всеки екземпляр бе изгорен, печатните форми – унищожени, по край което бяха причинени големи материални щети на недвижима собственост, заедно с безредиците, телесните повреди и обикновените въоръжени грабежи. Според плъзналите слухове, Британският музей притежаваше екземпляр от първото издание Лъжа, библиотеката на Ватикана, също вярно, но достъп до него имаха само църковните изследователи. В законодателното събрание на щата Тенеси бе внесен законопроект, съгласно който числото пи се равняваше на кръгло 3. Комисията по образованието и морала докладва пред конгресмените, долната камара прие с единодушие новия закон, но горната го закопа безшумно в архива. Група Обединени фундаменталистки църкви свика събор в Ван Бърън, щат Арканзас, с цел набиране на средства за изпращане на мисионери сред марсианците. Доктор Джубал Харшо също прати дарение, но от името източния адрес на главния редактор на Нов Хуманист, заклет безбожник и негов близък приятел. Иначе нямаше много поводи за веселие. Новините за Майк прииждаха като лавина. Радваше се всеки път, когато Майк и Джил се отбиваха у дома, следеше развитието на човека от Марс жив интерес, особено след като открил него новороденото чувство за хумор. Но двамата вече се мяркаха рядко и Джубал изобщо не харесваше последните събития. Не се обезпокои, когато Майк бе изхвърлен от юнионистката семинария, преследван от глутница разярените лози. Някои се гневяха, защото вярваха в Бог, други – по противоположната причина. Но бяха единодушни в омразата си срещу човека от Марс. Всичко случило се с някой теолог, освен може би мъчителна смърт от изтезания, беше безразлично за Джубал. А и това произшествие щеше да бъде полезно за момчето. Следващият път ще внимава какво прави. Не се разтревожи и когато Майк се записа в федералните въоръжени сили под измислено име и с помощта на Дъглас. Беше уверен, че никакъв сержант не може да смути спокойствието на момчето, а и не мислеше какво би могло да сполети някои военни. Като върл-стар реакционер, Джубал бе изгорил тържествено почетното си освобождаване от военна служба поради напреднала възраст, още в деня, когато Съединените американски щати бяха разпуснали собствената си армия. Само се очуди, че като редник Джонс Майк причини твърде малко вълнения, при това успя да се задържи на служба почти 3 седмици.
Майко венча военната си кариера, като се възползва от времето за въпроси след една лекция и започна да проповядва колко безполезно е насилието, заедно с коментар, че е желателно твърде многобройното население да се намалява чрез канибализъм. После се предложи като опитен обект за каквото и да било оръжие, за да докаже, че налагането чрез груба сила не само е ненужно, но и невъзможно срещу научение на самодисциплина човек. Не приеха предложението му. Изритаха го от казармата. Дъглас позволи на Джубал да прочете свръхсекретния доклад, съществуващ само в 3 екземпляра, като го предупреди, че дори началникът на генералния щаб не знае, че редник Джонс е бил човека от Марс. Показанията на очевидците си противоречаха относно случилото се, когато Джонс бил обучаван да борави с оръжия. Но най-изненадваща се оказа смелостта на неколцина от тях, заявили и под клетва, че са видели как оръжията изчезват. Прочете с особено внимание последния абзац. Заключение. Въпросният субект има вродена дарба да хипнотизира, но е неподходящ за действия в бойна обстановка. Ниският му коефициент на интелигентност, слабоумен и параноичните тенденции в психиката му мания за величие правят нежелателно използването на ограничените му способности. Препоръка – да бъде освободен поради некадърност, без право на пенсия, без компенсация. Майко спя и да се позабавлява. По време на парада в последния му казармен ден, неговият взвод мина пред трибуната и командващият бригадата генерал заедно с щаба си се озова сред громадна купчина екологически чист, краен продукт от храносмилането, твърде символичен в съзнанието на всеки войник, но отдавна останал само спомен по парадните плацове. Внушителното количество изчезна в миг, но не и миризмата, както и убеждението, че е имало случай на масова психоза. Джубал прецени, че Майк има склонност към твърде грубиянски шеги. Но след малко си припомни шумна случка в медицинския факултет, с участието на декана и един труп. Добре, че тогава самият той си сложи гумени ръкавици. Зарадва се на безславно завършилото начинание, защото Джил прекара тези седмици у дома. Когато Майк се завърна, не изглеждаше разстроен от неуспеха. Похвали се на Джубал, че е спазил нарежданията на Джил да не премахва никого, просто отстрани от света няколко мъртви предмета. Но пък грокваше, че планетата щяла да стане по-удобна за живот, ако Джил не проявявала тази слабост. Джубал не се опита да спори. Мислено бе съставил твърде дълъг списък по-добре да са мъртви. Нямаше нищо против чудатостите в израстването на момчето, защото то беше единствено по рода си. Но последното изпълнение. Преподобният доктор Валентайн М. Смит, бакалавър на хуманитарните науки, доктор по богословие, доктор по философия, основател и пастор на Обединената църква на всички светове. Гадост. Достатъчно зле беше, че реши да стане набожен досадник, вместо да остави на мира душите на другите хора, както подобаваше на един джентълмен. Но тези титли от конвейер. А най-смущаващо беше, че според Майк именно Джубал посял семето на идеята у него с приказките си за църквите и техните възможности. Харшо си призна насаме, че може да е изтърсил нещо подобно. Не помнеше. Майк свърши работата много потайно. Прекара няколко месеца в малкия и беден колеж на дребна секта, издържа изпитите за бакалавър, почувства призвание и бе ръкоположен в същата празноглава църква. Съчини докторска дисертация по сравнителен анализ на религиите, в която наистина възхитително отбягваше всякакви категорични изводи. Получаването на заслужения докторат съвпадна с анонимно дарение за изгладнялото учебно заведение. Вторият докторат почетен беше за принос в развитието на междупланетните отношения. И то от университет, чието светила би трябвало да проявят повече разсъдливост, когато Майк им съобщи, че това е цената за появата му на конференция за Слънчевата система. Човека от Марс бе отказвал на всички, от Калифорнийския технически институт до института Кайзер Вилхелм. Харвард не можа да устои на изкушението. Е, сега могат да се червят на воля, каза си Джубал цинично. Майк изтърпя няколко седмици като помощник на капелана в своята алма матер, после предизвика разкол в сектата и основа собствена църква. Съвсем според правилата, неуязвима от гледна точка на закона, при това с позоваване на достоен предшественик като Мартин Лутер. И гнусно като престоял буклук. От киселия унес го изтръгна Мириам. Шефе, имаме си компания? Джубал се озърна към кацащата аерокола. Лари, донеси ми пушката.
Заклех се да гръмна следващия нещастник, който смачка розовите ми храсти. Шефе, той каца на тревата. Кажи му да опита пак. Ще го свалим, ако сбърка. Прилича ми на Бен Кокстън. Той е. Здрасти, Бен. Какво ще пиеш? Нищо, професионален поакварителю. Трябва да говоря с тебе, Джубал. Точно това правиш в момента. Доркас, донеси му чаша топло мляко. Бен е болен. Не сипвай много вода, добави Бен. И ми налей мляко от най-отлежалата бутилка. Джубал, разговорът е по личен въпрос. Добре, да се качим в кабинета. Макар че успееш ли да запазиш нещо в тайна от тези хлапета, сподели с мен метода си. Щом Бен свърши с поздравите към семейството в разрез с правилата на хигиената в три случая, двамата Джубал се качиха на втория етаж. Ама какво става? Възкликна Бен. Да не съм се загубил или що? А, не си виждал още новото крило. Още две спални и една баня. Тук горе е моята галерия. Тия статуи стигат за цяло гробище. Моля те, Бен. Статуи са мъртвите политици. Това са скулптури. И говори почтително, за да не ме подтикнеш към насилие. Тук имам копия на някои от най-великите творби, създадени някога на тази окаяна топка кал. Е, тази грозотия вече съм я виждал. Но как се здоби с останалите? Джубал заговори на бронзовата фигура. Не го слушай, мила, той е варварин, простено му е. Докосна с длан прекрасната сбръчка на буза, пръстите му се плъзнаха нежно по една увиснала, със ухрена гърда. Знам какво чувстваш. Няма да е още дълго. Търпение. Извъртя се рязко към Кокстън. Бен, разговорът ще трябва да почака. Първо ще ти преподам урок как да гледаш скулптурите. Ти се отнесе грубо към една дама, а аз не търпя това. Аз ли? Я не се занасяй, Джубал. Ти се държиш грубо с дамите, и то живите, поне десетина пъти на ден. Джубал кресна. Ан, качи се веднага и си облечи тогата. Знаеш, продължи Кокстън, че не бих се държал просташки с старата жена, която е позирала за това нещо. Но не мога да разбера как може някой да има наглостта да изобрази нечия баба съвсем гола. А ти проявяваш лошия вкус да я излагаш на показ. Ан влезе и Джубал се обърна към нея. Ан, държал ли съм се грубо с тебе някога? Или с другите момичета? Ще се наложи да изкажа мнение. Да, моля те. Сега не свидетелстваш в съда. Джубал, ти никога не си се държал грубо с нас. А известен ли ти е случай да съм се държал грубо с дама? Виждала съм те да се държиш съзнателно грубо с жена. Никога с дама. Искам още едно мнение. Какво мислиш за това парче бронз? Ан се взря в шедьовъра на Роден и изрече бавно. Когато го видях за пръв път, стори ми се ужасно. Но постепенно стигнах до извода, че може би е най-прекрасното нещо, което съм виждала през живота си. Благодаря. Това е всичко, тя излезе. Е, Бен, ще спориш ли още? Какво? В деня, когато реша да споря с Ан, ще се откажа от журналистиката. Обаче не гроквам. Тогава ме изслушай. Художникът може да гледа хубаво момиче и да види старицата, в която ще се превърне след време. По-талантливият художник гледа старицата и вижда колко хубава е била в младостта си. Великият художник вижда старата жена, изобразява я каквато е, но кара другите хора да виждат и хубавото момиче. И още нещо, внушава на всеки, малко по-чувствителен от глава лук, че момичето е още живо, затворено в това съсипано тяло. Принуждавате да преживееш тихата, безкрайна трагедия, състояща се в това, че нито едно момиче не е прехвърляло 18 години в съзнанието си. Каквото и да й причини безмилостното време. Вгледай се в нея, Бен. Старостта не е страшна за мен или за тебе. Но не и за тях. Виж я. Бен се вторачи в скулптурата. След малко Джубал му каза грубовато. Добре, сега си издухай носа. Ела да седнем тук. Не, искам да те попитам за тази. Ясно ми е, че е момиче. Но защо му е трябвало да я превръща в настъпена кифла? Джубал се обърна към кариатидата, смазана от камъка. Не очаквам от тебе да се възхитиш на начина, по който е изваяна. Но поне би трябвало да разбереш какво ти е казал Роден. Какво изпитват хората, когато гледат разпятие? Знаеш, че не стъпвам в църква. И все пак сигурно знаеш, че изображенията на разпятието обикновено са ужасни. Онези в църквите са най-лоши. Кръв като кетчуп, а онзи дърводелец показан като някаква превзета кокона. А той не е бил такъв. Пръщял е от здраве и силен дух.
но и нескопосано направеното разпятие въздейства на повечето хора. Те не виждат недостатъците, а само символа, разтърсващ ги до дъното на душата. За тях то е страданието и саможертвата на Бог. Джубал, ти нали уж не беше християнин? Това прави ли ме сляп за човешките чувства? И най-пошлото гипсово разпятие може да пробуди в душата такава буря, че мнозина са умрели в защита на вярата си. Няма никакво значение дали е изобразено талантливо. Тук имаме съвсем друг символ, изваян с невероятно майсторство. Бен, вече 3000 години архитектите създават сгради, в които колоните са женски фигури. И най-после Роден се сетил да покаже, че това е твърде тежка работа за едно момиче. Не е казал, слушайте бе, скапаняци, ако ще правите това, сложете там яки мъжаги. Не, той го е показал. Горката малка кариатида е рухнала под тежестта на своя товар. Добро момиче, виж и лицето. Сериозна, нещастна от своя провал. И никого не обвинява, дори боговете. Още опитва да се надигне, макар да е смазана. Но това не е само протест на доброто изкуство срещу лошото. Тя е символ на всяка жена, поела върху себе си твърде тежко бреме. И не само на жените, въплъщава всеки мъж или жена, които с пот на челата са се борили с живота, твърдо, без да се жалят, докато рухнат. А това, Бен, е смелост. Победа. Победа ли? Да, победа в поражението. Няма по-възвишена. Тя не се е предала. Още се мъчи да вдигне камъка, който я е повалил. Тя е бащата, който се бъхта, макар ракът да го разяжда отвътре, за да донесе вкъщи още една заплата. Тя е 12 годишното хлапе, опитващо се да замести майката на братчетата и сестричетата си, защото мама е отишла в рая. Тя е пожарникарът, опитал се да спаси още един човек, докато димът го задуши, а пламъците му отрежат пътя навън. Всички невъзпети герои, които не успели да победят, но не са се отказали до край. Ела, отдай чест и виж малката русалка. Бен изпълни за ръката буквално, а Джубал си премълча. Ето тази не е от Майк. Не съм му казвал защо поръчах копието. Защото е очевидно, че е едно от най-приказните творения, създадени от човешки уми ръце. Е, не искам да ми я обясняваш, хубава е. Да, силен довод, като скотенцата и пеперудите. Но тази скулптура също съдържа повече от очевидното. Нито е напълно русалка, нали виждаш? Нито е съвсем човек. Седи на земята, където е избрала да остане. И завинаги се взира в морето, самотно купнее по онова, от което се е отказала. Чели си приказката? Да. Ханс Кристиан Андерсен. Вярно. Тя седи в пристанището на Копенхаген. И е всеки човек, правил някога мъчителен избор. Не съжалява, но трябва да си плати. Всеки избор си има цена. Не е само тъгата по дума. Никога няма да стане като другите хора. Когато ходи, на всяка крачка сякаш стъпва по остри ножове. Бен, мисля си, че Майк стъпва по ножове. Но не му казвай това. Няма. Предпочитам да я гледам и да забравя за ножовете. Много е мила, нали? Е, би ли искал да я примамиш в леглото си? Ще е пъргава като тюленче и също толкова неуловима. Господи! Джубал, ти си един порочен старец. С всяка година става по-зле. Няма да разглеждаме останалите. Обикновено се ограничавам с една на ден. Съгласен. И без това се чувствам като след три чаши на екс. Джубал, защо не излагат такива неща там, където всеки може да ги види? Защото светът се е побъркал, а произведенията на изкуството винаги отразяват духа на своето време. Роден умрял горе-долу, когато пружинките на света взели да се откачат. След него художниците забелязвали само изумителните му постижения в играта с формата, светлините и сенките, в композицията. Подражавали му. Но така и не разбрали, че майсторът разказвал истории, поразяващи човек право в сърцето. Настроили се презрително към живописта и скулптурата, които разказват. Лепнали им етикет буквализъм. И се впуснали да мацат абстракции. Джубал вдигна рамене. Нищо им няма на абстрактните шарки, добри са за тапети и мукет. Но изкуството е процес, събуждащ състрадание и ужас в душата. Съвременните художници се занимават с псевдоинтелектуална мастурбация. Творчеството е общуване, в което майсторът докосва чувствата на зрителя. А който не иска или не може, губи публиката. Обикновеният човек не вади портфейла, защото такова изкуство не го трогва. Ако все пак реши да го купи, то ще е за да се отърве от данъци или нещо подобно.
Джувал, отдавна се чудя защо не ми показа изкуството. Мислех си, че съм повреден. Ами, човек трябва да се научи на това. А от художника зависи да си служи с разбираем език. Повечето от онези шегаджии не искат да говорят на език, който ти и аз сме способни да научим. Предпочитат да ни се подиграват, защото не успяваме да видим каквото ни сочат. Ако изобщо нещо сочат. Загадките са убежище за некадърници. Бен, би ли нарекал и мен творец? А, доста добре се оправяш с писането. Благодаря. Отбягвам думата творец по същата причина, която ме кара да мразя титлата доктор. И все пак съм творец. Повечето ми драсканици си струват да ги прочетеш само веднъж. Дори не и толкова за онзи, който вече знае каквото имам да му кажа. Но поне съм честен. Пиша с намерението да стигна до съзнанието на клиента, да пробудя, ако е възможно, състраданието и ужаса в душата му. Или поне да облегча скуката му. Никога не се крие от негов измислен за самия мен език, не търся похвалите на други писатели за стила си. Искам похвали от клиента, изразени в налични пари, защото съм го трогнал. Или не искам нищо. А подкрепата за изкуството е гнусотия. Издържаният от държавата творец е една тъпа курва. По дяволите, ти ме настъпи по болезнен мъзъл. Сипи си още и ми кажи какво те мъчи. Джувал, нещастен съм. Това да не е нещо ново. Имам си и съвсем пресни проблеми, намръщи се Бен. И не съм много сигурен дали трябва да ги споделям. Тогава нека аз споделя моите неприятности. И ти ли си имаш главоболия? Джувал, мислех те за единствения човек на света, който не участва в тая игра. Хм, някой път ще трябва да ти разкажа за семейния си живот. Да, имам си проблеми. Дюк напусна. Или ти вече знаеш? Знам. Лари е добър градинар, но машинариите вече се разпадат. А добри техници рядко се намират. Онези пък, които биха паснали в домакинството ми, направо се броят на пръсти. И сега зависи от милостта на разни сервизни фирми, всяко идване ме дразни, хората им до един си просят рушвети, а повечето не могат отвертка да хванат, без да се отраскат. И аз съм с две леви ръце, затова трябва да ги търпя. Много ми е мъчно за тебе. Остави подигравките. Техниците и градинарите са удобство, но секретарките са жизнено важни. Две от тях са бременни, а третата ще се омъжва. Как стънявно се изуми и Джувал изръмжа, не ти пробутвам празни приказки. Сега ги е яд, защото веднага се качихме в кабинета и не успяха да ти се похвалят. Не забравяй да се престориш на изненаден после. Коя се омъжва? Не е ли очевидно? Щастливецът е онзи беглец от земите на пясъчните бури, нашият изтъкнат воден брат Смрадлио Махмуд. Вече му заявих, че когато са в тази страна, ще живеят тук. А негодникът се ухили и ми напомни, че отдавна съм го поканил. Джувал подсмръкна. Няма да е лошо. Токувиш, пак я накарам да поработи за мен. Вероятно ще успееш. Момичето е трудолюбиво. А другите две са бременни, така ли? Несъмнено. Опреснявам си знанията по акушерство, защото искали да родят вкъщи. Божичко, как ще вместя и бебета в навиците си? Но ти защо реши, че бъдещата булка не е с издут корем? Е, допускам, че Смрадлио се придържа по-строго към обичаите. Или поне е предпазлив. Смрадлио няма думата по въпроса. Бен, откакто се захванах с медицина и с изучаване на загадъчната женска психика, научих само едно, ако момичето си науми нещо, това ще стане. На мъжа му остава само да се примири с неизбежното. Добре де, коя нито се омъжва, нито е бременна? Мириам. Илиан. Задръж малко, не съм казвал, че булката е бременна. И ти май си се заблудил, че е Доркас. Само че Мириам се захвана да учи арабски. А, тъп съм като маймуна. Очевидно. Но нали Мириам винаги се заяждаше с Смрадлио? И на такъв човек са доверили цяла рубрика. Ти наблюдавал ли си някога как се държат шестокласници? Разбирам, но... Доркас само дето не му се разкрачи публично. Това си е естественото и поведение. И се постарай да бъдеш учуден, когато Мириам ти покаже годежния си пръстен. Камъкът е колкото яйце на някоя митична пустинна птица и също толкова рядък. Да пукна, ако ми е ясно точно какво става. Просто помни, че самите те са много доволни. Предупредих те, за да не се държиш, сякаш са загазили. Не са. Каквото искат, имат го. Джувал въздъхна.
Твърде стар съм, за да изпадам в умиление от топуркането на малки крачета, но няма да загубя идеалните си секретарки заради каквото и да било, стига те да са съгласни да останат. Обичам тези момичета. Жалко само, че в дома ми настъпи пълен хаос, откакто Джил обърка ума на Майк. Не че я обвинявам за нещо. Не вярвам и ти да й се сърдиш. Така е. Джубал, а ти защо си мислиш, че точно Джил първа отвори очите на момчето? Какво говориш? Подскочи старецът. А коя е била? Да не си пъхаме гагите в чужди работи. Както и да е, тя ми вкара ума в главата, когато имах дързостта да й задам подобен въпрос. Разбрах, че е било въпрос на чиста случайност, коя го е спипала в подходящо настроение. Хм. Да, склонен съм да повярвам. Джил смята, че майка имал късмет да съблазни. Или да бъде съблазнен точно от тази, която е нямало да обърка всичко още от начало. Предостатъчен намек, ако познаваш мисленето на Джил. Ха, че аз не познавам дори своето. Що се отнася до Джил, не бих и предположил, че ще се захване с проповеди, дори да е хлътнала до ушите по майк. Явно не я познавам добре. Тя почти не проповядва. Но и за това ще поговорим след малко. Джубал, какво ти подсказва календарът? Що за въпрос? Явно си мислиш, че майк е свършил работата, когато се е отбивал у дома за малко. Джубал изрече сковано. Не съм казвал нищо подобно. Как пък не? Нали момичетата преливали от щастие? Знам как влияе на жените онзи проклет Супермен. Чакай малко, синко. Говориш за наш воден брат. Гласът на Бен също стана много сдържен. Знам. Аз също го обичам. Точно за това разбирам самодоволството на момичетата. Джубал не отделяше очи от чашата си. Бен, твоето име май е по-напред в списъка на заподозрените. Ти съвсем си превъртял. По-кротко. Кълна се в милиардите имена на Бог, че наистина не обичам да ровя в ничии дела, но все пак и зрението, и слухът ми още са наред. Ако през градината ми мине духов оркестър, случва се да го забележа. Десетки пъти си спал под този покрив, но остава ли си някога сам в леглото? Ах, ти, дъртмоше Нико. Вярно. Но първата нощ спах сам. Значи Доркас се е цупила за нещо. Не, онзи път те натъпках с успокоителни, не се брои. А някоя друга нощ? Твоят въпрос е абсолютно неуместен и е под достоинството ми да ти отговоря. Какъв чудесен отговор. Искам да ти обърна внимание, че новите спални са възможно най-далеч от моята. Звукоизолацията не я бива напоследък. Джубал, а твоето име не е ли първо в списъка? Какво? Да не споменавам Лари и Дюк. Всеки си мисли, че твоят харем е най-хубавият, откакто няма султани в Турция. Не ме разбирай накриво, хората ти завиждат. И те смятат за развратен дърт пръч. Пръстите на Джубал потропваха нервно по облегалката на креслото. Бен, не възразявам доста по-млади хора да се държат дръзко с мен. Но по този въпрос настоявам годините ми да бъдат зачитани. Извинявай, отрони Бен високомерно. Мислех си, че щом няма нищо лошо да изкарваш на показ моя сексуален живот, нямаш нищо против да ти отвърна със същата откровеност. Не, не, ти не ме разбра. Изисквам от момичетата да уважават преклонната ми възраст. Само в това. Тъй ли? Както и ти беше любезен да изтъкнеш, аз съм старец. Между нас да си остане, но се радвам, че още ме спохождат развратни помисли. Само че не им се оставям. Предпочитам да запазя самоуважението си, отколкото да се занимавам с неща, които съм опитал от край до край и не жадувам да ги повтарям. Мъж на моите години, който е не по-привлекателен от западнал бордели, пак може да легне с млада жена. Вероятно дори да се представи задоволително и да си заслужи похвалата. Но само по три начина, с пари, с тяхното съответствие в завещания и прехвърлени имоти, и с... Да вметна един въпрос, представяш ли си някоя от четирите да легне с мъж заради подобни подбуди? Не, невъзможно е. Благодаря ви, господине. Доволен съм, че поне това ти е ясно. Третата възможност е най-присъщата на жените. Случва се мило момиче да угоди на престарял нещастник, защото го обича, съжалява и иска да му даде малко щастие. Е, би ли могло да се случи и тук? Ами, да, би могло. С всяка от тях. Съгласен съм. Но дори причината да е достатъчна за някоя от младите дами, не е достатъчна за мен. Имам достоинство, драги ми Бен, за това ме отпиши. Добре, надут плеши вецо, ухили се как стън.
Дано на твоите години по-лесно се поддавам на съблазни. И Джубал се засмя. По-добре да устоиш, отколкото да се разочароваш. Сега да се занимаем с Дюкилари. Нито знам, нито ми пука. Дойде ли някой да живее тук, давам му да разбере, че не е попаднал нито в манастир, нито в кучкарник. Това е дом, т.е. съчетание на тирания и анархия, без нито помен от демокрация, като във всяко добро семейство. Всеки прави каквото иска, освен ако аз заповядам друго, а заповедите ми не подлежат на обсъждане. Но тиранията ми не важи за сексуалния им живот. А и хлапетата винаги са си затваряли устите. Докато той се усмихна печално. Попаднаха под лошо марсианско влияние. Може Дюкилари всеки ден да са събаряли момичетата зад първия храст. Поне не съм чувал писъци. Значи все пак мислиш, че е майк. Да. Озъби се Джубал. Прав си. Вече ти обясних колко са доволни момичетата. Аз не съм разорен, а мога и да издоя каквато си искам сума от парите на майк. Бебетата няма да израснат в бедност. Бен, тревожа се за самия майк. И аз. И за Джил. Джубал, проблемът не е в Джил. По дяволите, защо това момче не се върне у дома, вместо да плещи гносоти от амвона? Не се занимава точно с това. Бен помълча и добави, направо оттам идвам. А, защо не каза веднага? Първо говорихме за изкуство, въздъхна как стън, после ми изплака тегобите си, накрая реши да клюкарстваш. Добре де, трибуната е само твоя. Щом свърши конференцията в Кейптаун, отбих се при тях. И страшно се втресох от това, което видях. Минах за малко през моя офис, после дойдох направо при тебе. Джубал, не можеш ли да уредиш с Дъглас да закрият онова свърталище? Харшо поклати глава. Майк сам решава как да си прахоса живота. И ти щеше да се настроиш като мен, ако беше видял какво става там. А, не. Втората причина е, че не мога. Дъглас също. Но майк ще приеме всяко твое решение как да се разпоредиш с парите му. Вероятно дори няма да разбере какво си направил. Грешиш. Наскоро състави завещанието си и ми го изпрати да видя няма ли нещо пропуснато. Рядко съм чел по-коварно скроен документ. Майк съзнава, че има повече пари, отколкото неговите наследници биха могли да похарчат, затова е използвал част от състоянието си да защити останалото. Заложени са капани не само срещу възможни претенденти от страна на законните и истинските му родители. Знае, че е копеле, но не ми е ясно как е научил. Освен това и други потомци на хората от посланик не могат да припарят до богатството му. Предвидил е извънсъдебни сделки с някой от истинските наследници, но е уредил всичко така, че едва ли не трябва да съборят правителството, за да оспорят неговото завещание. Документът показва недвусмислено, че майк знае за всяка своя акция, за всяко парче земя. Не успях да открия и една неуместна дума. Включително и в онова, което оставя на тебе, братко мой. Така че дори не помисляй да го изпързаляме. Бен гледаше кисело. Жалко, че няма да стане. Аз пък не съжалявам. И нищо не бихме променили, дори да можехме. Майк не е теглил и $1 от текущите си сметки почти година. Дъглас се обади да ми се оплаче, че дори не отговарял на писмата му. Не е теглил ли? Но той харчи големи суми. Явно църковното обирджийство е доходен бизнес. Стигнахме до най-странното. Всъщност не е църква. А какво е тогава? Ами, преди всичко езиково училище. Би ли повторил, моля? Учат хората на марсиански. Хубаво, но да не беше използвал названието църква. Може би е църква, поне според нормите на закона. Виж какво, Бен, и една ледена пързалка е църква, щом някоя секта твърди, че кънките са неотменна част от преклонението пред Бог. Щом можеш да пееш псалми в прослава на Бог, можеш и да се пързаляш със същата цел. В Малая има храмове, които за външния човек са обикновени змиярници. Но Върховният съд ги е признал за църкви, със същите права като нашенските секти. Е, майк си има и змии. Джубал, всичко ли е разрешено? Спорен въпрос. Обикновено не позволяват на църквите да събират пари за предсказване на бъдещето или викане на духове. Но могат да получават дарения, включително и в налични пари. Човешките жертвоприношения са незаконни, но все още се извършват на няколко места по планетата. Може би и тук, в бившата земя на свободата.
Начинът да ти се размине е да вършиш всичко в закритото светилище и да държиш непосветените настрани. Защо питаш, Бен? Майк да не прави нещо, заради което може да го тикнат на топло? Вероятно не е стигнал чак до там. Е, ако внимава. Фостеритите вече показаха как можеш да вършиш безнаказано почти всичко. Майк е взимал назаем с широка ръка от техните щуроти. Отчасти се безпокоя и заради това. Няма ли да ми кажеш най-после? Ох, Джубал, това е междуводни братя. Трябва ли да си сложа и отрова в някой зъб, за всеки случай? Ами нали всеки от вътрешния кръг уж може да се обезтелеси по своя воля? Нямаш нужда от отрова. Не съм напреднал чак до там. Но знам как да направя последната стъпка. Хайде, изплюй камъчето. Джубал, видях как Майк отглежда змии. И в буквален, и в преносен смисъл. Онова място е истинско змийско гнездо. Храмът им е огромен. Имат зала за многолюдни сборища, по-малки за специално поканените, множество стаи и жилища. Джил ми обясни с радиограма къде да отида, затова таксито ме остави точно пред задния вход. Жилищата са над залата и осигуряват цялото уединение, възможно в голям град. Джубал кимна. И да си престъпник, и да уважаваш закона, любопитните съседи са голяма напаст. В техния случай са постъпили особено благоразумно. Щом влязох през първата врата, сигурно бях сканиран, макар да не забелязах никакви уреди. Минах през още две автоматични врати и попаднах в скоростна тръба. Не беше от обичайните, не пътникът я контролира, а някой отвън. И усещането е доста различно. Никога не съм влизал в такова нещо и няма да ми се случи, решително заяви Джубал. Щеше да ти хареса там. Издигнах се леко като перце. Бен, нямам вяра на машините. Хапят. Все пак майката на Майк е била велик инженер, истинският му баща също. Ако е подобрил скоростните тръби така, че да станат поносими, няма да се изненадам. Може да си прав. Стигнах горе и стъпих на пода, без да загубя равновесие, нямаше нужда и от осигурителна мрежа. Честно казано, дори не видях такава. Имаше още автоматични врати и накрая попаднах в громаден хол. Чудновато обзаведен, направо спартански. А пък хората си мислят, че в твоята къща порядките са странни. Глупости. Всичко е заради удобството. Е, тук все едно е школа за благородни девици в сравнение с измишльотините при Майк. Тъкмо влизам и вече отказвам да повярвам на очите си. Някакво маце, изрисувано от главата до петите. И нямаше един конец по себе си. По дяволите, татуирана беше навсякъде. Фантастика. Братско момче си, Бен, но пак си оставаш провинциалист. Познавах една татуирана дама. Много приятна личност. Сигурно. Как стън се подвуми. И това маце се оказа много приятно, щом човек свикне с картинките по нея. И с змията, която се е увила около тялото й. Тък му се чудех дали е същата жена. Изцяло татуираните хора са рядкост. Но онази, която познавах преди 30-на години, страдаше от обичайния вулгарен страх от змии. Аз обаче обожавам змиите. С нетърпение очаквам да се запозная с твоята приятелка. Непременно, стига да гостуваш на Майк. Тя е нещо като домоуправителка. Казва се Патриша, но и викат Пат или Пати. О, да. Джил има много високо мнение за нея. Но никога не е споменавала за татуировките. Само че годинките я правят подходяща по-скоро за твоя приятелка. Като споменах думата маце, мислех само за първото си впечатление. Няма да й дадеш повече от 30, но разправя, че най-голямото й дете било на толкова. Както и да е. Пристъпи към мен, облечена само в сияйна усмивка, прегърна ме и ми лепна сочна целувка. Ти си Бен. Добре дошъл, братко. Поднасям ти вода. Джубал, от години съм във вестникарския занаят. Обиколил съм света, видял съм какво ли не. Но никога не ме е целувала гола татуирана непозната. Засрамих се. Горкичкият. Да пукна, ако и ти нямаше да се почувстваш неудобно. Не позна. Не забравяй, че вече съм срещал татуирана жена. Те се чувстват облечени в своите картини. Поне важеше за моята приятелка Садако. Но пък и японците не разбират свенливостта като нас. А, Пат изобщо не е свенлива, гордее се с татуировките. Като умре, иска да бъде препарирана и поставена като паметник на Джордж. Кой Джордж? Извинявай. Нейният съпруг. За мой късмет, отдавна е на небето.
Макар че тя говореше за него, сякаш е отскочил от среща да пие една бира. Но всъщност, пате дама и не ме остави да се срамувам дълго.